разликата в мотивация и дисциплина? Дисциплината е нещо, което си налагаш сам. Мотивацията е това, което ме стимулира да съм дисциплиниран. Тоест, имайки някаква цел, аз знам, че постигна тази цел, ако съм дисциплиниран, и тия двете върват ръка за ръка. Но ако си само супер мотивиран и нищо не правиш по въпроса, т.е. ходиш да си трошиш главата, няма да се получат нещата. Здравейте, непримирими! Аз съм Миро и безкрайно ви благодаря за цялата подкрепа през всичките тези 7 години. Вие сте в основата на развитието на подкаста. От общуването с вас изградих и верни приятелства, като покрай това се появиха хора, които подпомагат прогреса на непримиримите, който премина през запис на телефон с брошки, през по-качествено аудио, през по-висок профил гости и сега вече в видео формат. Ако желаете, вече може да подкрепите подкаста от линковете долу в описанието. Ще бъда безкрайно признателен на всеки един от вас, който реши да допринесе в разрастването на непримиримите. А сега към епизода. Здравейте, мерси. Здрасти, много за повторно приятел покана за четвърти път и вече си рекордиорал при мен. Радвам се, съм тук. Аз ти казах и преди да записваме, ама всеки път като дойда, освен че аз съм се променил и тук нещо се променя. Първо записахме и малки микрофончета, после бяха тия големите пулта, сега вече има видео. Радвам се да съм част от прогреса на този подкаст. И при Жорката не каза, че аз съм с две тетрадки в въпроси и сега да компенсирам, няма нито един мой въпрос. Не, мен това много ми харесва. Аз това, което ми направи впечатление, понеже гостувах сега, не знам какво стана, в последните месеци няколко подкаста и като бях на места, където не съм бил, където хората не ме познават като бегач, разговора, нали, върви по-кежуал, по-така за общата публика. И винаги правих паралел с това, като дойда тук и ти си подготвен с две тетрадки с въпроси и, нали, разговорът реше точно в посоката, в която, нали, разказваме, защото за разлика от там, дето говорим по общи неща, тук вече, понеже имаме контекст, често правим буквално разбор на сезона, т.е. по-скоро разказваме история, отколкото да е някакъв вид интервю. Тетрадките ми липсват днес, но да видим под другите въпроси да ти подготвим. Малко по-късно ще изкарам лаптопа. Добре. Но въпреки това имам много въпроси, да започнем първо с някой от тях. С един приятел имаме спора от много давна. Той е на мнение, че не е хубаво да се пие кафе точно преди бягането, тъй като той бяга изцяло по пулс. И неговата теория е, че като пиеш кафе ти се вдига пулса, така, и съответно... като бягаш, пулсът ти е завишен и се изморяваш по-бързо, да, защото прекарваш време в бягане в изкуствено. Да, и то е окей да се пие кафе 2-3 часа преди бягането. Ами да, то не е теория, наистина пиенето на кафе, т.е. приема на всякакъв кофеин, със сигурност би довело до увеличаване на пулса. При различните хора различно, зависимо от това как действа и до каква степен си привикнал към този кофеин. Но със сигурност да, това би станало. Затова и пулса е такава метрика, която аз все повече избягвам да гледам, защото тя е много се повлиява от такива странични фактори. И ако си пил кафе и пулс ти е 5 единици по-високо и това те доближава малко повече до някои от праговете, които хипотетично гониш, това не значи непременно, че се уморяваш повече. Нали, аеробно сърцето извършва по-голяма работа, но то е... Числото, което виждаш, е изкуствено завишено. Тоест не може да кажем непременно, че заради това, че ти бягаш, нали, със същото бягане, сърцето ще да се измори по-малко, ако не си пил толкова кофеин. Аз лично нямам наблюдение върху това до каква степен при различните хора варира. Аз не пия кафе по принцип, в смисъл пил съм само на един спъртатон веднъж. Та нямам наблюдение как варира, но със сигурност, ако някой, който пие кафе преди бягане, може да изключи пулса като фактор или поне да си създаде в главата някакъв патърн за това, окей, след кафето удара ми е, пулса ми е 7 удара по-висок, 10, нали, в какъв рейндж варира това. А то се е окей да пиеме кафе преди бягане. Не бих казал, че има някакъв проблем с това, да, особено ако става въпрос за леко бягане, де сутрин станеш потъмно и се опитваш да се събудиш, сигурно помага, да. А за състезание? За състезание приема на кофеин в наши дни знаем, че има все по... т.е. излизат все повече изследвания, които намират полза от приема на кофеин и преди и по време на активност. Отново аз не съм експериментирал непременно с кафе. Единственото, което съм правил до сега, е приема на кофеин чрез напитки и гелове по време на бягането. И там спрямо теглото може да изчислим приема на кофеин, като за жалост
понеже усвояването не е много бързо, там нямаме прием на кофеин на час, както приема въглехидратите, а по-скоро изследванията наблюдават върху един състезателен период, който естествено, ако състезанието е 15 минути, ако състезанието е 3 часа, то прием ще е различен. Но да, със сигурност знаем, че помага. Аз пак като някой, който не се чувства супер комфортно, в това не е експериментирал достатъчно, не избягвам да давам съвети за това, но ако изключим проблемите с перисталтиката след кафето, в друго отношение не мисля, че кафето би повлияло негативно на едно такова продължително усилие. Ти имаш много успехи през годините и така, в различни спини. През предните години повече, отколкото през тая. По какъв начин си поддържаш мотивацията и вдъхновението да продължаваш и да продължаваш? Ами, до сега чрез някакъв странен перфекционизъм. Тоест, като постигна нещо, обикновено след като мине първоначалната радост от това, се връщам назад и почвам да търся къде мога да го пробуда. Какво съм сгрешил, какво не съм направил както трябва. И когато се насъберат достатъчно неща, които не съм направил както трябва, това ме мотивира да опитам отново, да съм по-подготвен. Затова и някои дистанции има, които знам, че никога не бих се състезавал повече на тях, защото там съм отишъл, състезавал съм се достатъчно близо до перфектното провеждане, че да съм доволен с това. И прямо знам, че никога няма да бягам най-вероятно 100 км на шосе повече, защото аз там отидах, видях какво е, направих го както искам. Но пък вече така известната Сошо Витоша, 10 години, все нещо намирам, което да ме върне. Така че много зависи от това как е минало събитието. Но дългосрочно мен ми харесва, както съм ти казал преди, прогреса и това да ставам по-добър. И ако видя, че някъде съм се справил много под очакванията ми, искам да се подобря. И въпрос за Витоша, какво ще те привлича в нея? Това е, искам да я направя. Гледам на състезанията като на изпит, като на място, където проверяваш възможностите си. И аз всеки път отивам и на Вито ще изкарвам 4+, 5-, 5, 3-50. Аз искам да отида да изкарам шестица. И до сега не се е случвало. До сега винаги това ме привлича в Витоша, че има... Достатъчно късо е, че да е много интензивно състезание, т.е. не е 24 часа или спартатлона, където е така доста мудно и бавно върви цялото нещо. Достатъчно късо е, че да си наистина да бягаш интензивно през цялото време, но е достатъчно дълго, че да имат супер много променливи. От пейсването по неравен терен, през храненето, хидратирането, времето, дали ще е кално, как ще тръгнеш, как ще завършиш, всички тия неща. И това го прави, това е някъде за мен в златната среда на да, много е трудно, но все пак е постижимо. Защото може би ако бягаш на много високо ниво от 24 часа, има същите тия променливи, но да бягаш на толкова високо ниво, толкова продължително без грешка, наистина се изисква едно ниво на не само на концентрация и опит, ами и късмет дори, дето е много по-трудно постижимо от един любител. И дори и при професионалистите Сорокин, който държи рекорда на 24 часа, той всъщност откакто счупи рекорда има вече 2 или 3 неуспешни опита на тая дистанция. Въпреки, че е чупил рекорда няколко пъти, просто става прогресивно по-трудно, колкото по-близо до лимита на възможностите се стигаш. И да, Витоша това ме привлича. Просто състезанието, с което започнах, състезанието, което вече 10 години ми сритва задника и все още се боря да имам аз една победа срещу него. И ти има ли човек или книга, от който си се учил и си се вдъхновявал през годините? Любим човек или книга? Нямам. Този въпрос го отговарях скоро няколко пъти. Нямам любим човек или книга. Има много хора, които са ми повлияли по някакъв начин с решението си. Дори и скоро така хора, които... Не само спорта, но предимно спорта, защото в момента това е ежедневието ми. Хора, които, примерно, аз съм бил в някакъв период контузен. Виждам как те взимат решения, когато са контузени, как се връщат към това, какво ги мотивира. Опитвам се да си взема някакви неща, които ценно да изиграя същия сценарий в главата си за мен, да видя аз как бих подстъпил, как избора на този човек би ме мотивирал мен или би променил нещо в мен. Дори за тренировъчни похвати, като видя, че някой, който така имаме общо мислене, дори общ физически профил, като видя, че той прогресира по определен начин, правейки нещо специално, това веднага ме мотивира да съм някакъв добре, дай да разгледам то човек заради това конкретно нещо ли става, т.е. има ли причина това нещо наистина да го подобрява и да го пробвам аз, да видя дали този похват или тая промяна в тренировките някаква малка би се отразила.
Но нямам определен човек, който си каже, е, това е за мен Господ Бог и нали, само така трябва да се прави. Начинът, по който се възстановяваш от състезанията, от тежките състезания? О, ми аз тази година не съм се възстановявал много от тежки състезания, но по принцип винаги си давам пауза. Колкото и трудно да е физически, до сега не си спомням състезания, за което да съм бил психически готов да тренирам преди... Тоест, психически съм се възстановил преди физически. С други думи, тялото ми се възстановява съмнително бързо. Може би мога пак да изляза да бягам някъде между... Изцяло с пасивна почивка. Да, доминантно с пасивна почивка. Тоест, в началото започвам така. Обикновено опитвам си дам поне 3-4 дена. Имал съм период, в който съм си давал и 10 дена, 2 седмици. Но обикновено, ако всичко мине наред и няма някакви проблеми, пасивна почивка, повече хапване, повече сън... Като обикновено състезанията са уикенда, опитвам следващия уикенд, ако мога, т.е. да кажем от неделя до събота, там 5-6 дена, да пробвам да разбягам. Но особено в последните години, където така имам по-високи очаквания към себе си и опитвам да се раздам повече на състезанието, психически ми отнема повече време пак да ми се дотренира. Т.е. излизам примерно на петия ден, бягам 30 минути, а да, мога да бягам, обаче не ми се бяга. Отнема време пак да цялата тази мотивация, да съм се събирал 2, 3, 4, 5 месеца, съм излял в едно състезание, отнема време толкова ден спак да почна да се пълни, че да си кажа, айде, време е за следващото. Да, не бих казал, че има нещо конкретно, което правя физически, нали, със сигурност ям малко повече вече, не както едно време да прияждам до откат, но ям малко повече от поддръжката, т.е. Със сигурност имам калории в излишък, които да помогнат това възстановяване. Със сигурност спа повече, даже се опитвам да спа по обяд, което обикновено не правя в ежедневието. И да не мисля за бягане. Даже много ми харесва, когато е някакво състезание, на което има много от моите трениращи да бягат, защото знам, че и те не мислят. Като е нещо, което само аз си го правя и примерно в неделя и в понеделник 5 човека ми пишат с някакви въпроси. Или не може да се откъснеш така, докато деня след Витоша никой не се интересува от бягане в България, никой нищо не му се бяга и е по-лесно така да не мислиш изобщо за бягане. Ако съдържанието ти е харесало, ще ми помогнеш много, ако харесаш видеото и се абонираш за канала. А сега обратно към епизода. И за от участието ти предната година имаше два въпроса с отворен край. Единият е какво стана с изследванията в щатите. Върнаха се. Да, този въпрос всъщност скоро не помня кой някой ме пита. Върнаха се още през, мисля, че е март тази година. Ни пуснаха съмарито, което ще влезе в проучването, което ще публикуват, предполагам, до края на годината. Беше много яко, защото ние тогава, ако си спомнеш набързо за хората, които не са случили, с един щатски университет те търсиха хора, които да тренират много-много часове. И искаха да разберат какъв е общия калориен прием на, и разход на годишна база за тия състезатели, дето тренират много часове. Процесът беше да изследват три етапа, три периода от по ще, две седмици, в който тренирам малко, примерно периода след състезание, както ти описах, в който тренирам нормално, т.е. да кажем нещо между 2 и 3 часа на ден всеки ден, и периоди, в които тренировките ми пикват. Като този период, примерно, беше миналата година, се готвих за Ironman, имах една седмица около 35-6 часа, нещо такова. Измерват тия три периода, за да знаят ориентировачно спрямо някакво количество часове и интензивност какъв е моя калориен разход. После изследват целият ми тренировачен лог за годината, за да могат на седмица по седмица да преценят, окей, за тия часове и тая интензивност, най-вероятно, нали, цялото това нещо е естиме, защото не може една година се изследва. Но на база на тия три точки, те като знаят минимума, максимума и авериджа, за всяка седмица те опитат да изчислят калорийния разход. Като това ставаш с една вода с два изотопа, то е в момента е най-точен начин за измерване на общ калориен разход. И пращах аз проби, пих вода, пращах проби от урина, изследваха ги и в крайна сметка върнаха ми резултатите. Като мен това, което ме интересуваше е по-скоро за тия три периода, защото нали, естимейтите могат да варират и макар и генерално да са верни, седмица за седмица може да има разлика. А тия три периода знаеш, че са точни, защото те се взимат точно от измерването, което сме направили. И в периода с средните и многото тренировки се различавахме с двуцифрени калории за деня, което е примерно на 5000 калории 100. Това е доста малко. В смисъл, аз бих казал супер.
В периода, в който не тренирам, аз се underestimate-вах. Тоест, аз мислех, че горя по-малко калории. Там имахме разлика около 350. Като обяснението е, че най-вероятно базовия метаболизъм, т.е. калориите, които горя докато просто си седя, са малко повече от средностатистическото. Това не сме много сигурен каква е причината, защото знаем от науката, че по принцип някой като е много активен, тялото се опитва да запази възможно най-много калории. И всъщност хората, които опитват да тренират повече или са на по-голям дефицит, при тях забелязваме такова, стават по-унили, по-малко се движат, изчезват тия рефлексни движения като тропане с крак или мигане или някакви неща, които тялото просто е някакво, няма да даваме калории за тази глупост. И би трябвало базовия метаболизъм да се понижи. Обаче при мен очаквахме заради точно тази разлика да е по-висок. Ходихме в едно изследване, тук правихме, забравих как се казва, слагате един скафандър, ще се сета след малко както и е, но идеята е, че дишаш там и измерват този базов метаболизъм, като пак измерват за един час в покой и после го по 24 часа опитваме да си се мдем. И се потвърди това, че базовия метаболизъм е там около 250 калории. Тоест, като вземем и това, пак разликата ставаше там двуцифрени калории спрямо изследването. Това, което научихме от изследването, поръча сметките ми за периодите, в които тренирам, понеже тренирам много, тая разлика в базовия метаболизъм е много малко и се премива от тренировките. В периодите, в които не тренирам много, имах тая грешка, която я потвърдихме тук с изследването. Цялото нещо беше един много як експеримент, аз научих някакви неща за себе си, които не знаех. И сега чакаме да излезе изследването, да видим и другите, защото те ни пратиха само персонални данни. Тоест, не можах да видя на другите хора в изследването как са. И заради това повиши ли си малко храната в нетренировъчни дни? Да, то разликата, смисъл, цялото това нещо, пак казвам, тая разлика около 200 калории, което в ден, в който не тренираме е под 10%, а в ден, в който тренираме е под 5%. Тоест, не е толкова голяма разлика, че това да промени нещо генерално, но по-скоро по някакъв начин успях да си валидирам сметките, защото в периодите, в които не тренирам, би трябвало да качвам малко повече килограми, отколкото качвам. Тоест аз виждам колко калории съм на излишък, смятам колко килограма трябва да съм качил, аз съм качил малко по-малко. И причината за това е, че съм бил на по-малък излишък заради тази разлика. Но пак това са детайли, дето, нали, може би са интересни на трима човека в България и другите хора никога не биха влезнали толкова навътре. И це другия въпрос с отворен край беше програмата ти за 2025-та. О, да, това, това беше доста по-трудно от изследването. Изследването беше просто някакъв ексел. Миналата година, всъщност, сезона беше горе-долу добре. До края на годината, в която реши да се класирам за спартатлона, да покрия норматива, за да мога тази година да участвам. И още норматива беше нещо, което ми се струваше много лесно. Обаче, потренирах там един месец, малко по-уморен. Отидах в Швеция да обикалям на една писта едни лели и по едно време много ми писна и спрях. И после записвахме с тебе, мина един месец, аз през това време си казах, абе, какво става, хой ли ми се на този спартатон, защото си спомням, че докато бягах си казах, тия вече много дългите бягания, много бавните, не ме мотивират достатъчно, че да ги изтърпя. Но все пак реших да му дам още един шанс и тая година започна с по-целенасочена подготовка. Не, нали, като за състезание, но си тренирах сериозно 3 месеца, влязах във форма, свалих няколко килограма с идеята да покрия норматива в началото на тая година. Той пак щеше да въжи за 25-та, т.е. бях изпуснал шанса 24-та да участвам в спартатона, но си казах, окей, дай да подхода сериозно, да видя дали наистина ми се прави това. Използвах състезанието в Русе, то се провежда от 2-3 години, 24 часа обягане. С идеята да бягам там този норматив да покрия, то беше през април, като нали, планирах от януари до април да тренирам по, нали, не чак на максимум, да отида да покрия този норматив и след това вече се готва за Витоша сериозен блок, то оставаха 2 месеца точно колкото ми трябва. Да, голямата картинка реших да му дам пак шанс, подготвих се доста по-добре, защото Швеция едно от нещата е, че отивах много уморен и, нали, в края на сезона не ми се занимаваше. Сега си отивах във форма, занимаваше ми се определено, обаче пак не беше моето. Този път вече съм убеден, че няма да, поне сега в близките години, няма да ходя на спартатлона.
Избягах си бягането, физически нямах никакви проблеми, психически просто, може би бях минал 100-110 км и се чувствах сякаш, абе, това, не искам да го правя още 100 км, нали? Тоест, мога, не, в Швеция ми беше малко трудно, нали? Бях такъв тромав, сега бях добре, но просто знам, че ако съм на спартатона и съм дал цяла година в тренировки и се чувствам така на средата и си кажа, мали, има още 14 часа така, ще е много тежко и не искам да стигам до там. Та беше такъв един начин в тренировка или за норматив просто да си кажа окей. Все пак си покрих норматива, за да може ако нещо се промени. Нали? Не казвам, че няма да си пусна кандидатурата там, да ме приемат поне на първо четене. Но съм почти убеден, че няма да бягам спартатона, като наблягам на почти, защото не се знае никога. Но да, това беше... Миналата година, като си говорихме, оставихме всичко с това, че трябва да взема едно решение, дали искам да се развивам към по-късите бегаеми неща, или искам да се върна към корените си, нали, това, което ме запали за спорта. Но поне за сега корените си малко не са моето. Не, в смисъл, разграничаваме се в мисленето между аз сега и аз преди 7-8 години, когато започнах. И така, решихме, че няма да правим спартатона тая и другата година. И се насочи към Витоша и Валенсия. Това ти бяха двете. Да, да. Идеята сам, беше... Преди да продължиш, тъй като преди две гостувания не беше сигурен дали ще продължиш да бягаш още така? Една... Беше си поставил срок една-две години. Т.е. Mm-hmm. оставаш вратичката отворена за спартатона дори след няколко години. Продължаваме то същия срок. В смисъл, той една-две години се мести. Знам със сигурност, че имам... Аз това често обичам да казвам, имам още поне един сезон в мен. Тоест знам, че другия сезон ще бягам, ще се състезавам. След това да решим, не знам. Като според мен, ако трябва да съм честен, приближаваме се до момента, в който наистина ще има един сезон, в който ще ми е така последен, в който много се състезавам. Защото вече освен за всички хора, за които отговарям в тренировките, отговарям и за още един малък човек вкъщи. И като цяло семейството ми става все по-голям приоритет и честно казано ми е малко трудно, нали, за състезания толкова далеч във времето да не само да се мотивирам, ами и да оправдая пред себе си цялото време, което трябва, защото, нали, не е само примерно 3 часа на ден тренираш, ми това е спане, къпане, обличане, почивка, нали, те се натрупват се още часове към това и си е малко като работа, поне от гледна точка на загубено време, нали, на прекарано време. Та, да. Оставям си вратичка за да продължа, оставям си вратичка за спартатона. Както казах, направих си норматива, за да не е всичко загубено. Но да, поне за сега не го виждам така в близко бъдеще. И ако може едно послание към мен и към хората, които ни гледат и слушат, ако сме си поставили някаква цел с пренени начин на мислено, не може да се пуснем от нея. Въпреки, че вече не усещаме, че е нашето. Разбирам те. Аз предния епизод, като го говорих това и всъщност двама човека в рамките на месец след като излезе епизода ми писаха без да се познават, ми кажат, че са били в същата ситуация и мен това много ми хареса, че съм помогнал на някой и затова така се опитвам открито да говоря за това, защото е много трудно, особено когато си някой, който аз в голяма степен съм аз заради спартатлона, т.е. аз почна да тренирам сериозно на там 23 септември 2017 примерно, с идеята аз се акусирам за спартатлона. И това беше нещо, което ме определя в голяма степен. И изведнъж се откъснеш от това е трудно, защото, нали, колкото и да е хоби, това е нещо, което е взема огромна част от живота ми. Обаче, в крайна сметка, имаме някакво, аз винаги гледам на това като някакво лимитирано време, в което практикуваш хобито, професията си, нещо, което правиш. И ако имам няколко години, в които да бягам преди да спра да бягам завинаги или там нещо да се случи, не искам да ги прекарам правейки нещо просто по задължение. В смисъл, да, бих дал всичко да завърша спартатлона, обаче ако знам, че това ще ми коства една година мъки да отида и да не го направя както искам и да не съм доволен, не си струва. И затова това лично, което аз казвам и на моите трениращи, бягай това, което ти харесва. В смисъл, звучи тъпо, ама ако искаш да бягаш световен рекорд на обиколката на околовръстното, иди я бягай. В смисъл, няма нужда да е някакво състезание, което някой ти е казал, че е важно, или събитие, което е високо в очите на хората, или даже аз тази година няколко човека искрено си ги отказах от Витоша. Видях, че въпреки, че Витоша ми е толкова ценна,
видях, че някакви хора не им се бяга и бях такъв човек, ти, това състезание не ти харесва, няма нужда да го правиш заради другите, защото ти си прав, хората им е малко трудно да вземат решение, игнорирайки всичко останало. И на мен включително. Нали? Има някакво напрежение от околните, някакви очаквания и така, когато трябва изведнъж да се пуснеш от нещо, дето дълго време е било част от теб, е тежко. Ама намираш някаква друга цел, аз това правя. Смисъл, оправдавам го пред себе си и не си струва да губя една година от живота си за нещо, което не ми харесва, само заради тия две минути там да завърша. Предпочитам да е нещо, което процеса ми харесва. И процеса на подготовка на Вито 6 ти харесва? Да, малко повече. Специално за Витоша не ми харесва, че понеже ако беше състезание в чужбина, ще си кажа, окей, не мога да отида да го бягам там. Ако беше състезание на шосе, ще си кажа, всички шосета са еднакви. Но Витоша, хем трасето е много специфично, е добре да го познаваш колкото можеш повече. Хем е толкова близо, че не можеш да оправдаеш да кажеш, няма да хода, много ми се, много е път. И просто като почне този блок, знам, че всяко дълго бягане ми е съпътствано от 2 часа пътуване напред и назад. Да, това не ми харесва в процеса, но е достатъчно близо до това, което ми допада. Тоест, достатъчно малка жертва е в голямата картинка, че да си струва на база на това колко ми е важно да се справя добре. Да, и ако искаш, довърши за подготовката за Витоша. Това е следващото след подкриването да. На норматива. Ами да, като мина норматива, нали, вече прибрах се и... То всъщност, и това понеже не съм го казвал, идеята беше да отидем с мимето и с малкия. Те да ме съпортват. Два дена преди състезанието, като да тръгваме, малкия се разболя, доста бързо така стигна до някакво по-тежко състояние и ги приеха в болница. Това му е първото боледуване в живота. Два дена преди първото ми състезание сезона, аз изобщо не знам какво се случва. И като казаха вече, че просто е, нали, много дехидратиран, ама е стабилен и няма проблеми, и аз сега седа вкъщи и съм такъв, какво да правя? Смисъл, аз седа и се притеснявам просто. И името вика, отиваме в Русе и аз изобщо нямах никаква мотивация да бягам, а викам, сега 3 месеца съм бягал за това, нали? И оставих им колата и хванах нощния влак, отивах в Русе, бягах състезанието. Приключих се норматива, хванах си нощния влак. Влади, там един приятел ме закараха до гарата и се прибрах сутринта, че ги изписваха. И цялото нещо не бях толкова мотивиран за него, но все пак времето беше супер, нямаше хора за изпреварване, организацията беше добра. Тоест, като там не се получи, си казах, окей, тук нямам оправдание, че не се получи. Оправданието е някъде в мен, на мен не ми хареса. И това беше доста по-лесно, защото след Швеция аз ти казах, може би 2 месеца не знаех какво да правя. Сега просто като мина бях такъв, значи просто това не ме кефи и беше много лесно да взема решение за по-нататък сезона. И решението беше да си се организирам да бягам Витоша, сериозно. И след това, нали, щом няма да бягам дълги неща, ще бягам по-къси и да се върна към маратона. Бях се записал за Валенсия и това ми бяха всъщност след Русе на другия ден, като се прибрах, си казах, окей, това са ми двете цели. Обаче. Само една скоба, да? За Валенсия, мотивацията, каква ти е, тъй като знаеш, че няма да можеш да подобриш все още най-добрите времена в България? А не, мен не ми пречи дали ще подобра най-добрите времена или не. Аз искам да видя аз колко мога да бягам. В смисъл, ако се бях родил в Штатите и нямам никакъв шанс да подобра никой рекорд и в утрите, това не значи, че няма да бягам утре, защото някой е по-бърз. Мотивацията за Валенсия ми беше, иска да видя колко бързо мога да избягам маратон, защото това е. В така лекоатлетическите и дори в ултра средите, това е универсалният измерител за това ти чисто като бягане колко си добър. Защото, нали, в една утра имаш много неща, като кой колко може да еде, кой как се пейсва, на кой дори му е ден или е стъпил на криво. Но като в маратона всичко е доста по-контролирано, нали, пак може да имаш проблеми, но са сведени до много по-малко. И времето ти на маратон, възможности там в голяма степен определят нивото ти като бегач. И аз винаги съм искал някога да избягам един маратон, нали, преди да спра да бягам да тренирам толкова. Та Валенсия си ми беше резервния вариант. Нали, ако избягам от дългите утри, това беше другото нещо в тудолист. Та не беше много трудно като решение, нали, беше едно от малкото неща, дето ми остава. И така си казах, добре, щом няма да е много дълги неща, аре да е много къси, нали, защото това е най-късото, дето бих бягал като тип подготовка, която изисква. Но още в подготовката за Русе имаше един период, в който започна да усещам едно упъване в областта на корема.
И това опъване, то го имаше, изчезваше, връщаше се така може би 2 месеца, но беше в период, дето аз не тренирах, кой знае. Нали, тренирах редовно, бягах, имах там примерно 3 месеца по 200 км на седмица, всяка седмица. В смисъл, не съм спирал да тренирам, но и нямах нещо много интензивно. И не ми правеше впечатление, беше такава от тия, аз им казвам, козметични болки. Те все едно са порязал, нали? Нещо, дето та болема, ти знаеш, то не става по-зле, нали? Не, нищо, просто един дискомфорт. Обаче почнах май месец вече да тренирам за Витоша, нали? Мина Русе, мина всичко, казах сега сериозно и тая болка почна се влушава. Не толкова, че тотално да спра да бягам, ама толкова, че вече си кажа, окей, това не е просто порязал се. И почнах, направихме ЯМР. Ядрено магнитен резонанс, което е така златния стандарт за изследване на някаква мека тъкан. Защото първо минах, видях се с физиотерапевта ми, правихме няколко упражнения, пак такова. Не успяхме да направим, да стигнем до някакво заключение. Той каза, не знам, нали, нямам очи рентген, да, трябва ми ЯМР. Направихме ЯМР. На първия ЯМР излезе едно възпаление на пубиса, това е коста в основата на корема, там се залага, хващат коремните мускули, адуктори, ябабала, доста неща. Но е много често срещано такова възпаление при футболисти. Ехме си, окей, добре, това е, почнахме да го третираме с малко разтягане, малко упражнения, обаче то не минава. А пък Витоша се приближава, вече оставаха под 2 месеца, нали, вече трябваше да съм почнал да тренирам, аз до никъде не бях. И през цялото това време, понеже май и юни в България, особено в любителското бягане, до голяма степен са ориентирани около Витоша, нали, аз всеки ден трябваше с някой да говоря за това, което беше така една доста демотивираща. Не си тренирал докато... Не, тренирах, но бягах изцяло леко. То се засилваше основно с интензитета. И нали сега, аз да, мога да бягам 10, 12, 15 часа на седмица леко, определено не е нищо, обаче не е тренировка, с която прогресирам значително. Нали, аз съм на ниво, дето просто с леко бягане няма да стана много по-добър. И да, беше такова, дето не исках много да го споделям, защото хората, дето знаеха около мен, аз ги виждам как те самите се демотивират, защото аз имаше така доста реален шанс да не участвам. В смисъл, защото аз знаеш, аз бягам, за да съм по-добър от миналогодишното аз. И сега аз какво да отида да бягам, като знам, че не съм във форма. Та си го пазах за мен, даже входих в едно интервю малко преди Витоша и там интервюиращия Стефчо. Ако слушаш, поздрави, Стефчо. И той ме разпитва какво сега, как ще Витоша, ще падне ли рекорда, и аз такъв сега не искам да убия ентусиазма на всички, ама към ми да, ще видим, не знам си какво. Та бях го приел, че нещата не вървят. През това време се видях с още двама лекари, с още един физиотерапевт. Нямаше някакво конкретно обяснение какво става. И това доста ме напрягаше. По едно време почнахме си мислим за някакви други неща. Ходих при един професор, който е най-добрият професор в тук Източна Европа, който се занимава с коремна хирургия, с идеята да видим дали не е херния. Той каза, че според него е някакъв много-много начален стадий на херния и едва ли не, ако спра да тренирам за известно време, ще мине. Като херния, това е там някакви вътрешности, влизат в един канал и от това табули. Само, че аз, нали, нямаше как преди Витоша да спра. Питах го изрично няколко пъти дали според него смята, че е свързано с бягането. Каза, че не е свързано, че не мога да го влуша, че това е някаква генетична предразположеност там. Реално имаше нещо, което се нарича инквинален канал. Представи си една тръбичка, която се намира под червата. И в някакъв момент при активност, при много мъже се случва, всъщност гледахме, че в Европа над 32% от мъжете някога през живота се развиват ингвинална херния. И в някакъв момент тия там част от червата влизат в тая тръбичка и това, което се случва, почва да изпитваш дискомфорт точно от това притискане. И той каза, че според него е много в началото, няколко милиметра, ако изобщо е това, да спра да бягам 2 месеца. Викам, точно сега не ми се спира изцяло. Каза, че не може да се влуши и викам, окей, ще пробвам да тренирам така, каквото стане. Междувременно правихме там упражнения за пубиса, направихме втори ЯМР, вече по-обстоен, видяха се някакви други възпаления на докторите, на не знам си какво, но все нещо дребно, дето няма как да е причината. И през целият този период аз такъв тренирам, бягам всеки ден, прибирам се, то ме опъва един час корема и само си мисля, за какво опара цялото това нещо, мисля, искам да спра. Но в крайна сметка
Имаше един период, в който покарах колело една седмица, може би около 3 седмици преди Витоша. Си бях казал, не ми се занимава. Покарах колело и то ме поотпусна. На колелото нямах никакви проблеми. И викам, то сега в момента не ме боли. Но остава 2 седмици до Витоша. Ще хубаво да видя какво е, пък каквото стане. Очертаваше се сухо трасе. Като аз не съм бягал суха Витоша, от както бягам сериозно, нали? И просто исках да го изпитам, да видя какво е, защото аз през годините много път съм се опитвал да правя сметки, добре, колко те забавя кълта, еди къде си. И сега буквално исках да мина цялото състезателно усилие, просто буквално да видя колко ще ме забави кълта. Не ми пукаше колко ще е бързо, дали ще спечеля, дали ще съм първи някой си там. Имах някакви очаквания все пак да бягам прилично, макар и само на леко бягане. Но знаех, че няма да е, нали, не бяга формата от миналата. Това беше първата Витоша, откакто бягам Витоша, дето не бях по-добър от предната година, за 10 години. И беше такава мисъл, дето много трудно я приех. В смисъл, дълго време, няколко вечери си спомням, че сме водили този разговор, сядам и аз съм за пореден път демотивиран. Оф, да участвам на Витоша, имаме от сега сяда, дай сега да видим, говорим си. В смисъл, трудно решение. Бих казал, че беше, защото както спартатлона на Левитоша е другото нещо, с което се определям и изведнъж да трябва да го пуснеш. Беше странно, но пак всички ме увериха, че няма какво да стане, ако просто бягам с това. Тоест, травмата не е свързана непременно с бягането, въпреки че от бягане се влушава моментно за около час. Не е нещо, което като бягам, нали... Може да са. Това възпаление на пубиса няма да стане по-зле, ако е херния, тя не се влияе от бягането. И реших в крайна сметка да го пробвам, да пробвам да участвам. И да, и се регистрирах 10 дена преди старта или нещо такова. Даже те само 2-3 човека знаеха за цялото това нещо и всички му питаха какво става, кога ще се регистрираш. Но в крайна сметка да, реших го, организирахме сапорта. И както всяка година, на старта, приятели, стартирахме. Само преди това, да? Тъй като има един въпрос, хората са забелязали, че не правиш Сувалковото в Борисовата заради дискомфорт. Да. Проблемът беше, че всеки път, когато трябва да разтегна повече крака назад или напред, му опъваше това. И затова не бях ходил, не знам кой го е забелязал, браво. Аз реално за целите 2 месеца и половина подготовка, имах само 2 бягания по-интензивни от леко бягане. Тоест, 2 месеца и половина просто бягах леко всеки ден и 2 пъти се опитах по-в началото да правя така, това му казваме изграждащо или steady state, или ако мислиш зони някъде между 3-та и 4-та зона, нещо около маратонско или малко по-бавно усилие. 2 пъти се опитах, първият път горе-долу беше добре, викам аз супер, след 3-4 дена пак опитах и вече тогава пак ме заболя и си казах, окей, явно интензитет няма да има тая година. И цен начин, по който може да изчислиш сколко те забавя кълта при положение, че не си в най-оптимална форма? Ами мен не ме интересува конкретно в каква форма съм за забавянето. По-скоро, като мога да мина на определени ватове с еднакви обувки, мога да измеря точно какво усилие е било нужно, за да мина през някакво трасе миналата година и тая година, или тая година на тренировка и тая година на сухо и на кално. Колкото повече данни събера, по-добре. Проблемът е, че много често, понеже Витоша е много дълго състезание, не можеш да събираш данни за втората половина на трасето, защото ти отиваш там свеж. Като бягаш свеж е много по-различно, отколкото да бягаш изморен в тъмното след 50 км на състезанието. И беше такъв експеримент. Нали? Сега, естествено, не исках да пропускам Витоша. Изпускал съм една Витоша и си спомня как седях и просто си казах, общо не участвам сега, що не участвам. Това ме буташе, но и това да събера данните, и това просто да го изпитам, да видя какво е, нали, много, много ме мотивираше да, като допълнителен фактор. Да, и идва старта на Витоша. Идва старта, да, пак опитвам се да не е прекалено видно за всички, че съм се предал още на старта, но си бях казал... Всъщност, аз не успя да разбера причината заради това да не откажеш други хора и да не ги демотивираш ли? Да, с няколко човека, с които са ми много близки, тренираме заедно, с Дани Кубашлиев, с Пламен. Аз виждах как самия факт, че споделям на тях, няма да участвам, няма да се готва, виждах как тя ги демотивира. Защото когато е такъв дълъг период и ти е трудно и всички, с всички си има някакъв период през годината, деца и Кубашлиев и Пламен са ми казвали, аз няма да участвам, нямам
както аз ти казах, спартатлонявам това, което се иска да, да се посветиш два месеца. И виждах как в момента, в който аз го кажа, нещо при тях беше такова, то това наистина е новото. И в това отношение не исках да го правя за най-близките ми, а също и за всички, с които тренираме на цялата академия, много хора на 30 човека участваха. И знам как самия факт, че нали, Ицо, той, дето води цялото нещо, ще участва и се готви, и как ги мотивира тях. И от тази гледна точка, чисто като представа за, на другите за, за, за целия експириенс, не исках да съм той, дето ще, ще развали купона. Но да, знаеха, може би 5-6 човека, най-близките ми, на всички бях казал, че е по-хубаво да не се разчува, защото в наши дни в голяма степен аз това даже не може да го повярвам доскоро, но осъзнавам и много ме мотивира това, че наистина има едно такова Ицу срещу Витоша и голяма част от бегаческото общество е на моя страна и иска да видят какво ще стане. Примерно, разказват ми всяка година как някакви хора по пунктовете спират да ядат и докато ядат се вадят телефона да видят аз къде съм и дали съм завършил. Това са хора, които се състезават. Тоест, важно е за, за много хора. И не исках да, колкото и тъпо да звучи, не исках някакво да ги предам се, но да им кажа, абе, гледайте си работата. Нали? Наистина исках, ако бягам, да е дори за 5 минути, ако това ще разведри някой или ще му е мотивация да стигне до някъде, исках да да помогне. Но да, на старта, ай, това не съм го казал, понеже тази година се очерташе да е много сухо. И аз знаех, че миналата година в рекорда имам ужасно много загуби. Може би над 15 минути от кълта, от някакви грешки. И така, като правих някакви финални измервания преди старта, знаех, че тази година, ако е идеално сухо и всичко мине супер, реално пак мога да щупа рекорда. Даже графика ми беше за половин минута под рекорда. Обаче през цялото време супер много ме чупеше това, защото знаех, че ако случайно се случи нещо и щупа рекорда, всички ще се изредат да ми честитат за рекорда, аз в главата си ще знам, че аз не съм по-добър. Реално аз съм щупил рекорда, защото миналата година са били гадни условията, а нещо от съм по-добър. Тоест, някак си не се чувствах заслужил да щупя този рекорд. И през цялото време бях такъв оф. Ще е много яко да щупа пак рекорда. Оф. Ама то реално няма да е чупен рекорд. Не само, само ще изглежда така, но реално няма да съм по-добър. Тоест, по-силното време... На какво даваш това, че си бил готов при положение, че не си тренирал оптимално? Еми, всяка година малко или много очаквам някакъв прогрес във формата. И ако миналата година, да кажем, съм имал 15 минути грешки и съм напреднал 5... 7-8 минути във времето си. Тоест имаме над 20 минути подобрение спрямо времето от миналата година. И сега, въпреки че не съм тренирал оптимално, това, че не спирах да тренирам, нали все пак поддържах някакво ниво. Та, като правих измервания, знаех рекорда е 7.39 и нещо си. Знаех, че мога да бягам под 7.45 на такова сухо трасе. Очаквах, че мога да бягам около 7.40. Бях такъв добре за 2 минути. Сега, ако цял ден бягам на една минута от рекорда, ще ми е тъпо, айде просто се пробвам да бягам с него. Но да, през цялото време просто си представях това как трябва на всеки е това, което сега правя. Да обяснявам, то е нов рекорд, ама аз реално съм по-слаб от миналата година, просто ала-ба. И този разговор много ме напрягаше. И не бях сигурен дали искам да го щупа или не. Мисъл, исках ако може да бягам колкото съм бягал миналата година. Да не е по-силно, нали, на време, но да покажа, че все пак не съм за изхвърляне. И да, тръгнах си. На Витоша, това, което е неприятно за мен е, че аз си бягам сам обикновено. Тоест, приел съм, че това състезание е time trial, т.е. аз се боря с времето на някакво трасе, но е малко кофти, защото виждам хората отзад, които се разделят на по двама, по трима, как ти като имаш с кой да си говориш 50 км, те минават доста по-леко, дори да се напъваш, отколкото като бягаш сам 50 км в тъмното. И тръгна си самичък, през цялото време сега ще ме заболи нещо, какво ще стане. Стигнах до една трета от трасето, до Студена, беше супер сухо, минахме през най-калните участъци, дето са обикновено, сега минахме директно. И там на едно място от Студена до Чуйпетлово, един асфалтов път, ти го знаеш сигурно, едно изкачване, Чуйпетлово е най-високото село в Витоша планина. И до там... То е в планината, има един път отива и само това е, няма друг път. И оттам минава трасето. И обикновено се разбираме всички, нали, някакво неписано правило, да не се качват коли там, защото ако се качи коладата съпортва нещо горе, тя после като се връща, трябва да минава да свети на всички, дето идват цялото състезание, примерно 600 човек.
И то тия хора те трябва да се дърпат, те вече са уморени, нали, светиш им в очите, то е тъмно насякъде, после им е гадно. И винаги за мен се качва Ники Банкин, моя колега, са студент и кум, който всяка витуша, откакто бягаме, е с мен. И той се качва с колелото, защото, нали, пеш няма да стигне преди мен. И всяка година ме настига, нали, аз съм тръгнал от пункта, той тръгва след мен с колелото и се качва преди мен да ми подаде нещо. И тая година, като дойде, си спомня, че му казах толкова добре, не съм бил до сега от всичките години. Чувствах се наистина физически много добре, ядях супер. За първа година така си поставих за цел, аре сега като няма да се напълня на максимум, искам да се спукам от ядене, да видя колко калории мога да приема повече от обикновено. И това, че, нали, бях с резерви, това, че ядях много, помогна на тия около 40 км да се чувствам много добре. Движих се около, не знам, някакви секунди под графика, т.е. съм се движил примерно за 7.39, нали, като тръгна за 40, но всичко се случваше като по учебник. И му казах, бе, може и да стане. В смисъл, да, много в началото е, но се чувствах по-добре, отколкото очаквах. Не му болеше нищо. Минах Чуйпетлово, качих се на Смилео, това е средата на трасето, 50 км горе на, от него, почва спускането, дългото спускане към Ярово. И на Смилео има две рекички. Те са много малки. И аз като прескачах едната, се хлъзнах и като единия ми крак, нали, тръгна да се хлъзга надолу и аз направих контракция целия със свих, за да го прибера с едно. И в този момент, понеже много стягаш много рязко и корема и адукторите, и с едно някой мазна боде с нож. И ще спомням само как крака ми тръгва надолу, аз го дърпам и извиках и седнах. В смисъл, нямаше какво да правя. И то беше една такава, вече не беше козметична болка. В смисъл, аз тогава си помислих, че нещо съм го прецакал. И седнах там на земята. Той, представи си го, в 3:30 през нощта, в планината на земята в тъмното. И бая ме понаболяваше. И там имам една минута, дето не съм бягал. Даже Коцев, дето прави анализ после на бяганията на рекордите в България, и ми беше писал да му пита какво съм правил там. И имам една минута, дето не съм бягал. И седях и бях такъв, окей, свърши витуша, ама аз съм горе в планината, няма кой да ме вземе, то няма път. И поседях, то ме поотпусна, нали, първоначалния шок, и викам, ще си сляза до Ярово, следващия пункт, долу в селото, откъдето има път да ме извозят. И оставаха, не знам, може би 9-10 км. И тръгнах много лекичко надолу, първо сходене, след 100 метра разбягах леко и ме поотпусна. Може би минаха 5 минути и по едно време бягах, все едно не съм спирал. Тоест, същото темпо, нали, психически вече тотално се бях предавал, но някак си нямаше болката. И вече като наближих на влизане в Ярово, което е горе-долу 2/3 от трасето, вече 60 и някой километър, тотално бях забрал, че се е случвало това. Нали, пак бях демотивиран, бях загубил време, вече бях изпуснал графика. Ама си викам, добре, сега нищо ми няма и аз да спра просто, защото се е случило нещо. Ще е много тъпо. И всъщност, като минах през Ярово, като влезнах, си казах, аре, ще пробвам на пункта, аз обикновено само минавам. Сега си бях казал, ще спра и край. И сега си казах, ще пробвам, бягам към пункта, като ги видя, много ще ми се спира, да се пробвам да не спирам. И буквално минавам през Ярово, цъкър, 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 и ще продължих напред. И викам, ми то тук нататък финала, его къде. Но до момента, в който виждах пункта, не бях взел решение дали ще се откаже или не. И просто бях такъв, добре, ако сега спра и нищо не ме боли, толкова ще ме е яд. Нали, изморен съм, не ми се бяга, тъмно е, гадно е, ама толкова ще ме е яд, като, нали, изтрезнея от цялото усилие и си кажа, добре, то ти беше минало и ти се пак спря. И... Но вече, нали, бях приел, че няма да не гона графици, рекорди и така нататък. Исках само да си го добягам. И така, оттам до финала, последните 35 км ги бягах. Сега, не мога да кажа чак тренировъчно усилие, но определено се пестях доста. В смисъл, нямаше какво да гоня. Всички, нали, дори там преследвачите, Митко Шадура и Пламен Пенов, двама от приятели, с които тренираме, дори и те бяха толкова назад, че ако случайно ми пукаше за местата толкова, нали, питах на един пункт къде са, те ми казаха 15 минути, викам, окей, добре, и повече не съм ми питал. Нямаше, знаех, че просто с леко бягане ще го завърша за 8 часа, което, нали, все пак
чисто на его исках да не е над 8 часа, но беше в една така мъртва зона, дето беше мисля тая. И така, изкарах го до края, беше много готвен, защото финалният участък от 20 км, то обикновено е много кален. И сега за първа година беше наистина много сух и много можеше да се бяга. И аз на моменти просто някакви места, примерно знам сега след този завой, една дългата локва и завивам и виждам, че няма локва и такъв ускорявам 100 метра само да я мина да видя какво е. Но да, не беше, как да кажа, просто усетих там, това е едно от нещата, върху които ще се опитам да работя до година, както е на спартатона. Случва се нещо, обърква се и това ми психически толкова ме демотивира, че просто губа мотивация да... Сега просто на Витоша останаха 3 часа и си бях казал, айде, просто ще го завърша от уважение към състезанието, нали, от целия процес. На спартатона останаха 15 часа и си казах, добре, остави, няма шанс. Но е нещо, което много ми куца. Не знам дали гледа ти, знам, че гледаш много колоездене. Сега, не точно колоездене, но беше световното по триатлон преди няколко седмици в Кона. И Блуменфелд, предполагам, знаеш кой е, един от двамата норвежци, който прави фурор в триатлона. Той спечели всичко, което може да се печели. От олимпийска титла, през световното по полу Ironman, държи рекорда за най-бърз Ironman, всичко. И той е супер science-based с треньора му. И сега на световното имаше някакви проблеми с стомах. И докато карат на това усилие, може би към 7 часа и половина в Кона, може би на третия час, т.е. една трета, преди средата, докато кара, просто в рамките на една минута повърна може би 5 литра течност. В смисъл, те го даваха на камерата, не мога да си представя колко течности бяха това. Всичките калории, дето е приел. Нещо, което, нали, аз, на мен това ми се случи в 10 пъти по-малък мащаб и аз просто директно се предадах. Той повръща там една минута, докато караш 40 км в час. Първото нещо, което направи като се стабилизира, беше да изяде 2 гела. И беше такъв, окей, да, тъпо е това, ама продължаваме. И мен това много ме впечатли, беше едно там в един файл си записвам някакви неща, които е така от време на време си препрочитам. И едно от нещата беше точно това, пуснах си линк към този момент от клипчето, защото супер много ме впечатли как ако си състезател на такова ниво, не, някак си успяваш да контролираш тия неща, докато при мен не е така. В смисъл, аз стъпих на криво, хлъзнах се, заболявам и бях такъв край на състезанието. А то реално на петата минута бях забрал, че ме е боляло това. Тада, това беше големия урок от Витоша. Сега не съм като други наши големи, които си имат супер много уроци, но беше нещо, което така ми проблесна. Колко бързо ме демотивира. Аз бях в крайна сметка 7.50 и не си спомням, 2-3, да кажем. Знам, че със сигурност може да бягам 7.45, дори с този проблем. Не знам дали ще я да щупа да бягам под 7.40, ако нямаше нищо, но знам, че това не ме е забавило толкова много. Тоест аз загубих може би 7-8 минути, просто защото се отказах да му дам шанс. И е нещо, което искам да предотвратя на следващото състезание, дето ще съм се подготвил, нищо няма да ме боли, ще се състезавам. Нещо такова ще се обърка и тогава не искам да загуба 8 минути, защото тази реса ми беше все тая. Обаче ако съм в топ форма и загуба 8 минути заради някаква такава глупост, му ще ме яд. Да, това беше тази годишната Витоша, с това завърши. Иначе трасето беше супер бързо. Всички се справиха много добре. Втория и третия, Шадура и Пламен, станаха втория и третия най-бързи бегачи в 40 годишната история на състезанието. При жените Мария, Надя и Моника щупиха и трите паднаха под 9 часа и щупиха рекорда. Анди, дуатлонеца, който спечели, той стана най-бързия колездач дуатлонец и едновременно стана най-бързия бегач дуатлонец в една и същата година. Щупи рекорда с супер много. Всички се справиха супер. Беше годината, дето дълго време чакахме всички. Просто аз не... Това беше... най-неподходящата година, в която да е с добри условията. Но пък ме мотивира, защото наистина видях колко по-бързо мога да бягам, ако е сухо. В смисъл, аз преди не знай, не очаква да е чак такава разликата. Но, в смисъл, имам по-големи очаквания за до година, отколкото имах преди. И целиш аз в главата имам една аура на успешните или на хората, които се възхищавам, че са перфектни, че няма слабост, която да може да ги бутне. Та ти на какво даваш това, че такива спънки понякога могат изведнъж да те... Ами, според мен проблема
си е лично мое и аз обичам, както знаеш, супер много да планирам всичко. Тоест, аз имам график в колко часа трябва да съм еди къде си, какво трябва да съм изял, за да се случи. Като този график предварително не съм си го изсмукал от пръстите. Нали? Той е базиран на някакви аргументирани решения. И като нещо такова се случи и аз изляза от този график или нещо все едно вече не е по план, мен това много ме напряга. Това е нещо, което ще се опитам да променя за до година. Да свикна с това, че не винаги всичко ще е по план. Защото до сега буквално повечето състезания, понеже стартирам с малък буфер за грешка, този буфер обикновено обира малки грешки. Но като се случи някаква така по-голяма грешка, изляза ли от този график, изляза ли от планираното, за мен вече състезанието едно е провалено. Тоест аз съм направил достатъчно голяма грешка, че вече да не мога да я компенсирам. И като състезанието е провалено, ми е много трудно да си кажа, абе все пак стискай зъби, нали ще завършиш 2 минути по-бавно. Мен ми е сега дали са 2 или 20. Осъзнавам, че не е правилно, защото както казах, сега беше се тая, но ако съм в топ форма и вместо 7 и много малко бягам 7 и малко повече, нали, това много ще ме дразни, т.е. ако загубя това време. Но за мен това е, имам, понеже за добро или лошо прекалено много премислям предварително нещата, имам някакви точни очаквания, изведнъж като изляза от тия точни очаквания и това ме чупи начина ми на мислене. Но както казах, такова вече след спартатона не бях много сигурен, като че ли не го бях забелязал и не го бях формулирал. Сега това като се случи и точно като видях Блуменфелд, тази история си я спомням, как една минута повръща и спря и изяде 2 гела и бях такъв, окей, е така трябва. Та, да. И е начина по който мислиш да подходиш да се справиш с това? Ще се опитам до година в тия тренировки, които са по-ключови, да кажем, да предварително да се сетъпвам за провал. Не за пълен провал, но за някакви неща да се объркат. Неща, които знам, че на състезанието бих могъл, примерно за проблеми с стомаха, които имах на спартатона, ще се опитам предварително, преди тия важни тренировки, да направя така, че да стимулирам проблеми с стомаха, за да видя какво е да ги имаш. Нали, не преди най-важните, но преди достатъчно важни тренировки, че ако не стане да ми пука, точно за да мина през този период на окей, ако това се случи, какво правим? В смисъл, как го хендълваш? Защото повечето ми тренировки са прекалено контролирани, не се обърква нищо и аз нямам толкова... Когато съм под напрежение, опитвам се да мисля, да вземам правилни решения, ама не винаги става. Не съм се сблъсквал с толкова проблеми. Обичам да намирам решения на проблеми, ама не на всички успявам. Да, това е нещо, което... Да, за 2-3 основни неща, които могат да се объркат, си мисля до година в тренировките да се опитам леко да ги стимулирам, така че да са ми по-познати като процес. Окей, тук има еди кой си малко по-голям от нормалното проблем, все пак това не е край на света, как ще подходиш? И начина да стимулираш проблеми с корема? И проблемите с корема, т.е. с стомаха, защото проблемите с корема е много общо, с стомаха основно идват от... прекаления прием на храна, на калории, основно въглехидрати, които не могат да бъдат усвоени. Едно от нещата, които много ми хареса на Дейвид Рош, който сега щупи рекорда на Ледвил преди няколко месеца, той опитваше да той направи може би най-големия прием на калории на състезание, което някога се е случвало на Земята. 14 часа и нещо на 135 калории, 135 грама въглехидрати на час, което е много, много, много. В смисъл, повече от 5 гела на час в продължение на 14 часа, да си го представят слушателите. Той е едно от нещата, което правеше, което ми хареса като идея. Няколко тренировки в месеца, такива по-дълги, си приема целият прием на калории в първите 5 минути от часа. Тоест, приема вместо да равномерно през целия час, приемаш да кажем 3 гела и едно шише вода в първите 5 минути. Което нали, преекспонира натоварването върху стомаха, което ще има по принцип на състезанието. Защото на състезанието, нали, като излезеш на двучасова тренировка и се храниш както на състезанието, това не е нищо, защото на състезанието имаш този стрес, който се натрупва върху стомашно-челюстния тракт, колкото повече часове приемаш тия калории. Тоест аз нямам никакъв проблем да имам 400 калории на час, първите 2-3-4 часа, то след това е проблема. Някакви такива похвати се опитвам да намеря. Сега естествено за това дали ще се хлъзнеш, нищо не аз стимулирам, защото очаквам да не се хлъзна. Но да, няколко такива неща ще се опитам да направя, просто за да буквално да мина през това, защото съзнавам, че това
тренировките да са толкова контролирани и перфектни в кавички, малко ме отдалечило от стискането на зъби за такива. Защото буквално беше, трябваше да си кажа, окей, загуби 2 минути тук седя на земята, ставай сега, дай да видим какво ще стане, да побягам, да не му боли, да си кажа, окей, вместо 7.40, гоним 7.45. Е, аз това не го направих. Пак, сега, ако това 7.45 беше 7.25 и ми беше много важно, сигурно щеше да е различно, обаче, да. Пак, това е някакъв такъв нишов разговор със себе си, дето предполагам, всеки е водил за нещо в различни етапи от живота му, но при мен е интересно, защото има много контекст. В смисъл, ние тук, аз ти казах, ние вече имаме сигурно 10 часа, сме си говорили, хората са го слушали и това наслагване на мислите на мен ми е... В смисъл, аз всяка година си преслушвам всичките епизоди с тебе, с Иво, с къде съм бил, просто за да видя как съм мислил преди еди колко си години, какво се е променило. И да, това е от тая година. И другия съвет е, другия урок е да не стартирам като нещо му боли. Защото на финала, всяка година на Витоша, завършвам и съм щастлив. Дори от първите години, дето бях много далеч от победата, тая година завърших и просто зарадвах се, че съм завършил и на петата секунда все едно нищо не се беше случило. Нямаше еуфорията от това да се справя добре. Някак си все едно отидах на изпит и го взех. Ама какво като го взех? Аз не бях хотел просто да го взема изпита. Да. Но пък така не трябваше да спра на 5 победи, защото Руско има 6 и те се... Аз като бях разправен на момента, че тая година изпирам и ми ставаха 5 победи и тя викова, не, няма как, ти ще искаш повече от Руско. Викам, не, повече от Руско не мога, аз от уважение не мога повече от него, колкото него може би. Та сега, да, до година, ако участвам, пак ще ми е 6-та. Ако спечеля, де, нали, нищо не се знае. И да, имам мотивация да го настигна. Силно ти го желаете с нов рекорд. Мисля ли си работа с терапевт? Ами аз и миналата година ти бях казал, трудно ми е. Тогава и преди подкаста, и след това като излезе подкаста и го слушах и бях някаква, да, вярно, че това си го мислих зимата, нали? Трудно ми е, защото целият процес ми е малко странен. Нали? Не мога да намеря някой тук, на който се доверя. Цялото нещо, като трябва да стане онлайн с човек, който ти никога не си виждал, нали, да минеш, защото е лесно да си говорим така, но нали, за да се реши този проблем на по-дълбоко ниво, според мен се отнеме много повече време, много повече такива мислене активно за това, което се случва, нали, търсене на някакви такива причини или изграждане на навици. И чисто като организационно не ми е странно да си го представя. Някак си, ако имаше някой, на който да се доверя тук, по-скоро да. Нали, говорим конкретно за спортен терапевт, не за някой там. Та, да, може би било яко, но подобна работата с треньор, ще съм супер щастлив, ако успея сам да се справя. Смисъл да е, няма да е може би толкова добре, но ще е процес, през който аз минавам, защото това ще ми даде много като самия процес, т.е. да науча аз как работи това, аз как съм се справил. Пък и затова толкова видеографии съм изгледал, за да, нали, като 1000 човека са справили с това, си някак си я ще успея. И само една скоба с моята терапевка изцяло онлайн, се виждам и не усещам ми липсва контакта между двамата. След Витоша 100, време за почивка и смяна на спорта. След Витоша 100, всъщност да се върнем на контузията, нали, бяхме решили, че окей, стартираме тази Витоша, наболява малко, нещо, което няма да го влуша, но знаех, че това все пак трябва да го оправим. И след Витоша, това, което му посъветва този професор, нали, ако приемем, защото имахме няколко хипотези, основните бяха, че са много възпалени адуктори, което е така по-скоро футболна травма, или че е херния. Обаче аз нямах тия стандартните, като кашляш, като кихаш, нали, да не може да те боли. Но той се пак каза, ако е херния, ще помогне да е пълна почивка известно време. И аз след Витоша реших, че ще карам колело. Няма за какво да се готвя, Валенсия е далеч, исках да видя какво ще стане, дали ще ми мине. И прекарах, вкарайки колело, може би около 5 седмици, не бях бягал нито един километър за тия 5 седмици. Повече от един календарен месец. Това откакто бягам 10 години не ми се беше случило.
5 седмици нито един километър избяган и карах доста. Може би събирах 20 часа на седмица, но на колелото е много по-лесно да правиш часове, защото нали, няма нищо общо с бягането. Нали. Ако някой е бягал 20 часа на седмица, знае как се чувстваш. На колелото спираш, вземеш си баничка, видиш как се откача се до ерема, сипа си вода, някакви такива неща. И след тия 5 седмици пробвах да бягам и на второто бягане усетих същото придърпване на корема. И бях такъв, добре, това с почивка не минава, очевидно. С упражнения не минава. Направихме трети АМР с идеята да видим как се отразила тая почивка на цялото нещо. И третия АМР, като излезе, го пратих на Юли. Юли вика, това е все едно друг човек. Няма никакво възпаление никъде. Адукторите са добре, корема е добре, пубиса е добре. Нищо няма. Все едно някой, който никога нищо не е тренирал. И викам, да, аз усещам същата болка. И върнахме се при същия професор, дето в началото, като каза, че е херния, малко му се изсмяхме. Той опипа пак положението, буквално опипа положението. И каза, че продължава да твърди, че е инфинална херния. Което и добре изле, защото, както ти казах, тя много хора в живота си в някакъв момент ще развият. Ако се случи по-рано, по-добре. Лечението в наши дни не е като преди деца ги порили като риби целите. Сега е с безкръвна операция. И да, общо взето нямахме, ЯМР беше чист, нямах никакво предположение. Юли каза, нищо не мога. Нали? Той подобно на мен, затова много го харесвам, в един момент просто каза, всичките ми предположения изчезнах. В смисъл, нямам какво да те посъветвам, според нищо не е, дето аз да разбирам. И буквално беше, трябваше да се доверим на един професор, който каже, че може би е херния. Но то като е толкова малко, на ЯМР не се вижда, защото ти като легнеш, гравитацията като не работи, тия няколко милиметър, абсурд. И реших да се оперирам, само че през това време, докато траеше това, докато аз паралелно си карах на колелото, нямам никакви проблеми, нищо не ме боли, колкото и да се напълна. И бях почнал да влизам във форма на колелото и един ден си говорим с един приятел, Цецо Иванов, който може също да поканиш един от добрите ни колоездачи. И стана въпрос, че наближава обиколката на България. И нещо го разпитвам там, че ми е интересно. И той вика, да, ние имаме отбор, ама сега се мъчим да го напълним, защото еди какви си места е имало. И аз викам, ми какви хора карат в този отбор? Той вика, ми еди, кои си там някакви обясними. И ми стана смешно. И аз викам, ми то и аз горе-долу мога да карам. Да. Смисъл, ако търсиш само попълнение. И той вика, ми мога да питам. И след два дена вика, ми всъщност има шанс. А то према беше, не знам, месец преди обиколката на България. Аз никога не съм карал състезание в пелотон. Но така бях, направих няколко, в този период няколко теста за мене си, защото беше интересно колко ще прогресирам с колелото. Там, дето и миналото година ти казах към ярема, това по-известно качване. То е един участък около 20 км, 3% и нещо среден наклон, но примерно на места стига до 8, на места е равно. Готино е, защото той изпитва не просто колко вата може да произведеш, ами изпитва как ще разпределиш силите, как може да прецениш на по-стръмно, на по-равно, как да се движиш. Тоест, изисква не просто груба селска сила, а и скил в това да знаеш какво е да караш колело и как работи цялото нещо. И аз на този сегмент доста се напъна, подобрих си времето там за хората да карат. Последното ми качване да направих беше на 320 и малко вата за 45 минути, което на 70 кила беше, бих си личното с 20 вата да кажем. Те добре, в смисъл добре мина, чувствах се във форма, но нямах опита в пелотона. Но то, нали, разказаха ми някакви неща, карахме, правихме някакви тестови карания, ходихме на едно тестово състезание и викам, айде, хубаво, в смисъл искам да видя какво е, като нали отивам с идеята, че аз съм, нали, това е най-високия ранг състезания в България. Тоест, тук идват хора от целия свят, там 20 не помна колко отбора, които са колоездачи, те са професионални състезатели, дето това си изкарват парите, нали, и аз. Аз знаех, че някой ми беше писал и какво не можа да го спечелиш. То аз знам, че няма да го спечеля. Мен борбата ми беше, аз мога ли с тия хора просто да завърша в кът-оф около тях. Но да, не, реших, че ще пробвам, защото те така или иначе нямаха много по-добра алтернатива. Аз изявявах желание. И така, и реших да отложа операцията с малко, защото не ми беше спешно да се включа в това
приключение, обиколка на България. Участвахме с отбора на Левски София. Всички бяха, както казах, по-опитни от мен и по-добри колездачи от мен, но да кажем, че бях такова достатъчно близо, че да не съм да съм впечатлен от тях, ма нали да не си кажа, нямам никакъв шанс. Знаех, че мога да се оправя, особено карайки в групата. Проблем обаче, че българският пелотон като знания и умения изостава от световния с едно, може би, 50 години. И сега аз бях тръгнал да разказвам тази история. После го изтрих, защото имаше някакви проблеми, но сега вече е минало доста време и ще разкажа много подробно за хората, които ме питаха тогава. Карахме 20 нещо отбора по 6 човека. Като идеята е, че състезанието стартира, всички са в група, карайки в група ти е по-лесно, защото драфтваш, нали, т.е. карайки зад някой, заради това, че той цепи въздуха, в зависимост от това колко хора и къде точно са пред теб, може ти 30-40% по-леко, много по-леко. И аз си казах, добре, тия хора не карат постоянно на макс, защото нали знам, ако някой кара на макс, ще ме изразя, аз не съм то. Те не карат на макс, аз ако карам за тях и ми е 30% по-леко, аз трябва да карам на 50% от макса им, нали? Не са толкова яки, че да не мога. Някакви такива кръчмарски сметки. И тръгва състезанието първи ден. Първия ден беше 180 км и се караше от София до... къде ли беше? До Троян. Караме, излизаме, караме под Балканския път, минаваме няколкото малки хълмчета, стигаме до Пирдоп, оттам Козница, качваме, спускаме и качваме беклемето. Като беклемето беше финалното качване и спускане, 20 км на 5 и нещо процент. Нашите Алпи. И тръгваме от София. Аз така голяма група не съм карал. Супер шок, не знам какво се случва. Някой кара пред мен, аз му оставям примерно една гума разстояние да не се блъснем. В този момент някакъв решава, че го пускам, минава, пресича ми пътя, застава в тая една гума, аз трябва да се дръпна назад. На няколко пъти си ме изръсиха, защото аз такъв буквално оставям примерно един метър разстояние между мен и предното колело и някой до мен решава, че аз се едно изоставам и той трябва да влезе да драфта. Той за да влезе да драфта, аз трябва да се дръпна още малко назад. Дърпам се, пускам го. Пак така, дърпам се половин метър да не го блъсна, някой решава да влезе в този половин метър и аз примерно на 10-та минута изостанах най-отзад на групата. Викам, добре, тук ако ги изпусна, няма да ги хвана, напънах се, повлезнах навътре. Но да, първите няколко часа до Пирдоп беше такова интересно преживяване, защото беше като по телевизията. Кара групата, не са напълно много, тук там бърчета, на бърчетата, нали, умерено, но да кажем 10 минути на 300 вата, нали, не е нещо да си кажеш, о, няма никакъв шанс да ме направя. После си почиваме. Обаче стигнахме до Пирдоп. И на Пирдоп имаше така наречената премия за активност, което значи първия, който минал там, печели някакви сега. То е малко смешно да говорим, а примерно наградата беше 100 евро или нещо такова. Ето ти, ако си дошъл от майната си с колелото, те 100 евро не ти стигат да си платиш, само да ти принесат куфъра до там. Но 100 евро и те сега решават, че ще правят атака за тази премия. И естествено, такива добри колездачи, като ускорят за атака, аз нямам смисъл, изпадам много бързо от групата. Но ми направи впечатление, че много хора, които знам, че са на моето или дори по-слабо чисто физически ниво, ни изостават. Аз се напъват. И аз такъв карам сега, защото не искам да изостана най-отзад. Карам, обаче гледам с компютъра, гледам ватовете и си давам сметка как ние не можем да изкараме 10 минути на това усилие. Да не, то остават примерно 2 часа. И знам, че в някакъв момент атаката ще приключи. И ако като тя приключи и всички си почиват, и аз съм там, и аз си почивам. Обаче ако атаката е 12 минути, аз ще фалирам на макс и няма да мога да стигна до финала. И обаче гледам някакви хора, дето българи, дето ми бяха казали за тях, нали, виждал съм ги по състезания колко са карали, знам, че не са чисто физически по-добре от мен, са напълно. И викам, тия па хора, и аз са напълно. Поседях така, обаче по едно време почна да влизам много в червеното и викам, пускам ги, няма как, то не е аз да взема това решение, нали. И през цялото време не се образува групето. Тоест не се образува бавна група. Ако си гледал си тура, там като има атака, като тръгнат някакви, все пак тия, които не атакуват, се движат в група най-отзад. С идеята, те там всички в група пазят усилия, нали? При нас това не се случи. И аз не знаех, що бях много в шок. Защото, както казах,
много добри състезатели атакуват, т.е. много добри състезатели се напъват, и много състезатели, които не са много добри, които очевидно не могат да покрият тая атака до финала, и те се напъват. И останах последен. На средата на дистанцията ме задминаха всички състезатели, почнаха да ме задминават сервизните коли, и по едно време аз си карам, качвам се по козница, напъвам само умерено, аз съм си сметнал горе-долу какво мога да направя. И почва да случат някакви странни неща. Сега тук е етична комисия, ако слуша, специален поздрав за тях. Да? Скобайце, тъй като групата е над 120 човека, да? Всичките ли атакуват? Всички не, атакуват да кажем 10. И ти си искал да си изправите 10? Не, всички други гонат тия 10. В смисъл, просто 10 човека водят атаката, но никой не ги пуска. Да. И остава сам. Почва да заминават сервизни коли. По едно време ма задминава една кола, за която аз се обръщам и виждам, че един от състезателите се държи за вратата на колата и тя го дърпа. И той прямо кара с 50 км в час нагоре по козница, което е, няма как да се случи, физически не може да развие тази скорост. И аз си викам, то сигурно нещо е спукал гума, защото съм гледал на големи състезания, че така им позволяват извън правилника да се върнат. Спукал е гума или нещо е станало, или пък тия нарушават правилата и не са очаквали някой да е толкова изостанал, че да ги види. Нали, те си кара, аре само до последния едва ли не, или докато настигнем групата. И аз го виждам това и си спомням, че си казвам, трябва ли да кажа на някой? Защото ако бягам и в бягането видя, че някой се кръщава трасето при едно или го возят с колата, то ще е фурор, смисъл, този човек ще го линчуват. И докато си мисля това нещо, той ме изпреварва. И прямо след 2 минути минава кола с още двама човека от друг отбор, които се държат на вратите. И аз сега през цялото време не мога да разбера какво става. Що първо викам тия, що са зад мен, що не са били в групата. После що ги дърпат. После що няма съди някой да го види това. И не знам как трябва да се държа, защото ми е първо състезание. Минава цялото това нещо. Аз през това време, като ти го говоря това, нали, аз си го мисля, но също време съм на 170 по си карам нагоре по БР-а, да не ми е много, много леко. И стига, минават всички сервизни коли. И минава последния бус, който е съдийски, казват му метлата. Идеята е да събира най- ако някой се откаже. И минава метлата, сваля се прозореца на метлата, и отвътре виждам някакъв човек, който впоследствие разбирам, че е съдия. Но аз, докато това се случва, не знам, че е съдия. И аз се напъвам, последен съм, обаче знам, че свършва козница, после едно стръмно спускане и после беклеметодето, драфтването на 6% е незначително, ние се движим с много ниска скорост. Тоест аз дали съм в групата или не в този последен етап, няма много значение. И знам, че някакви хора, дето са напъвали, ще фалират и съм много уверен, че няма да стигна последен. Сваля се прозореца и то чичо някакъв ми вика, айде хващате се. И аз съм такъв, не аз съм от състезанието. И той вика, хващате се, няма да чакаме. И аз в този момент вече, защото аз, нали, аз не знам кой е този човек. Някакъв човек ми казва да се хваща. Викам, сигурно е някакъв, дето гледа и иска да ми помогне. Обаче аз му обяснявам, не, аз искам да си карам самичък, защото аз съм отчил да видя дали мога да изкарам с тях. Нали? Мен къв ми е кефа някой да ме закара до финала. Викам, не, благодаря, искам. И той го виждаш как за първ път в живота му отказват. И почва да ми... Това толкова нелепо е, като го обяснява се. Почва да ми обяснява. Вика, спокойно няма да паднеш. Викам, аз знам, че няма да падна, не отказвам за това. Ама така ще си по-бърз. Нали? Той просто не може да разбере как така не се хваща. И викам, да бе, ама искам да го изкарам сам, нали? Защото аз буквално съм отишъл за експеримент. И този разговор продължава, аз съм на 170 пулс, 3 по обяд, 30 кусор градуса, по БР-а. И този човек ми вика нещо, ние се движим, аз едва му чувам. И в един момент вече почна да му махам с ръката и той тръгва. Впоследствие разбирам, че това е бил съдия, нали, от съдийския бос. Аз тогава не знаех какво е това метла и какви са тия неща. Но както и да е, минавам, качвам си козница, оставяха ме вече, спускам си козница и стигаме до беклемето. Това е последно дълго качване. Аз от всички карания в България, всички трасета, знам качването до Ярема, което съм карал стотици пъти, обиколката на околовръстното, която съм карал стотици пъти, и от София до Сопот, което съм карал сигурно 20 пъти. И то първия ден е
все едно от София до Сопот плюс Беклемето. Беклемето се бях подготвил, знае го какво е, викам, добре, от тук нататък ще го кача един час, има, няма, ще се оправя. Тръгвам аз нагоре, вече няма коли, няма нищо и аз си карам, твърдо съм решен, че ще го завърша. Викам, първия ден, те сигурно преди един час са стигнали, ма поне сега няма да спърна средата, поне един ден да изкарам. И стигаме до средата на това изкачване, т.е. вече към 30 минути се напълвам. И то понеже е много стръмно и виждаш нагоре серпентините. И по едно време, докато карам, вдигам глава и виждам един бус, примерно 3 серпентини нагоре. Викам, опа, мирише на жертва. И се мотивирах супер, но защото аз не съм виждал никого, както оня чучо ми караше да се хващам за буса. И карам. След 5-6 минути вече приближавам този бус и виждам една група от може би над 20 човека колездачи, които карат на разходка. В смисъл, сигурно караха на 150 вата. Което, нали, очевидно те са фалирали, защото това са тия най-слабите, дето са напъвали да хванат атаката. И аз ги виждам и сега хем си викам, добре, очевидно не сме счупили физиката, нали, това очаквахме да стане. Хем си викам, как може мен да ми е първо състезание, да знам, че това ще се случи, а ти си някакъв, дето идваш от майната си в България, състезаваш и да не можеш да го прецениш. И при което аз продължавам, настигам ги. Те ме виждат, явно не очакваха някой да дойде отзад. И понеже те караха много бавно, аз си бях решил на колко вата мога да карам беклемето на максимум. Нали? Защото след това се спускаш 20 км и финал. И викам, догоре мога да се измакса. И те бяха караха бавно, аз карах бързо и просто ги подминах по-бързо. И кимнах, викам някой, ако иска да дойде. Нали? Никой нищо не каза и примерно след 20 метра някой явно видял, само чу да вика, какво ни атакува, жуе? И сега аз даже няма как да обясня, че не атакувам, просто те са спрели и аз минавам. Но да, оставя ги отзад и се качих догоре и през цялото време бях много горд, че без да имам къвто иде опит, нали, поне успях да не направя най-тъпата грешка на света. Тръгна спускане, там настигнах още 2-3. А, преди спускането, един от тая групичка, където ги изпреварих, 5 минути след това карам и чувам бус. И се обръщам и виждам един от тия, дето ги изпреварих, се държи за техния бус и ме изпреварва. И ме изпреварва, даже не се държи от другата страна да не го видя. И ме поглежда и ми кимва. Все едно, а, какво става, брата, само минава. И аз така вече не мога, то толкова ми е гадно вече, защото накрая на изкачването. И не мога да проумея как... Никой не го вижда, какво става, смисъл, как имаш такова, как изобщо се пречупваш, остави, че нарушиш правилата, ми буквално ти си фалирал, аз съм да изпреварил и ти се хващаш и не да се скриеш, не, ти минай, ми кимна се едно, и ето ма. И аз вече такъв побъркан съм, качвам се горе на качването, викам майна, не му се е тая, другите са отзад, нали, аз съм последен, трябва да спускам, на спускането спукаха гума, чаках 5 минути да дойде някаква кола, всички ме изпревариха, ма викам, окей, добре, последен съм с някаква причина. Слезнах долу в града, финиширах, даже се оказа, че не съм примерно предпоследен или нещо такова, ама хванах си кът-офа с доста, нали, всичко беше нормално. И аз нямам търпение да отида да разправям на отбора какво е станало, защото те всички са малко по-добри и никой не кара най-отзад, нали, където е най-плявата. И им разправям и те всички не могат да повярват, че това се случва. А пък аз докато карам нямам как да го снимам или нещо, просто викам, не бе, видях примерно 10 човека, които ги дърпах. И свършва деня, аз като се осиферих, пиша си вече постче в страничката, защото някакви хора следяха и пиша в Ицупакти, че ден едно, ала бала, така и така. И сега не искам да кажа точно какво е станало, но разправях набързо там, с един съдя не се разбрахме. И продължава нелепиците, отиваме на вечеря на обиколката на България. Вечерята беше в един соцресторант, спагети с варени, катикан спагети, не спагети такива или спагети на такива, сурови спагети просто във вода и бутилка, на всяка маса имаше бутилка кетчуп и хляб. И ти едеш спагети с кетчуп и хляб. Това са хора, които са имали дневен разход около 5500 калории и утре ще имат още примерно 4500 калории. Те само от тия спагети трябва да изядат приблизително 2 легена спагети, за да си набавят този разход в калории. И аз пак, сега разбирам, сигурно организацията е лимитирана финансово, ама аз в студентски град, като живеех на 10 лева на ден, съм ял по-добре. Отидахме, взехме си някакви неща от магазина и както и да лягаме да спим,
Ставаме сутринта, те стартовете са по обяд, както в големите обиколки, да могат да ги гледат хората и да завършва извън работно време. В България никой не го гледа това, но все пак стартовете са по обяд. И прямо почваме в един по обяд. И ние ставаме сутринта, не като в бягането по тъмно, говорим си, закусваме. И при което пристигат два мои съотборници и най-нали без изобщо нещо, ма най-учтиво ми казват, абе, знаеш, за тия постове, дето пишеш, трябва да си малко по-обран. И аз сега не мога да разбера какво е ставало. И викам, добре, нали, ако трябва ще го изтрима, какво има. И се оказа, че някой отбор, без да казваме кой подозираме, но един отбор е подал контестация, т.е. оплакване към етична комисия, че Христо Цветков пише от такива неща за пелотона. И аз сега, това са дошли съдиите да се скарат на нашия отбор. И аз това не мога да повярвам. Какво се случва? Той е като някаква скрита камера. Първо, че аз бях в шок колко много хора ги дърпат по байра с колата. Аз го виждам, разказвам го и решението на това е да спра да го разказвам. Тоест няма наказания, няма нещо. Искаха да ме глобят 200 франка по някаква тъпа причина. Всички колездачни глоби трябва да са във франкове, защото така е било някога си във всички държави. 200 франка глоба, защото съм казал, че някакви хора са ги дърпали. И аз... Смисъл, няма какво да направя. То, на това не можеш да реагираш, не можеш да... Нищо. Както и да е, нали? Смисъл, никой не ми е... Аз... тук е място да кажа, че моят отбор, те пределно ясно знаеха, че взимат някой без никакъв опит. И въпреки това в никакъв момент не са правили някакъв проблем или да ми са карали за нещо, те много разбираха. Но просто бяха някакви човек, ситуацията е така, че трябва. Викам, няма проблем. Аз не искам да преча на никой, нали, да вреда на отбора нещо, да не ги харесват заради мен. Изтрих там, какво бях писал. И почва втори ден. И аз си викам, сега първия ден фалираха, една трета от пелотона ги дърпаха. Може би, айде, първи ден е му цяла бала, втория ден сигурно ще караме по-нормално, защото той беше един много дълъг равен ден от, от Троян до Казанлък, мисля, че... Да, до Казанлък. Той е към 120 км. Имаше много дълго равно... Излизаме от Казанлък, много дълго равно каране, след което качване и спускане на шипка. И си викам, на този ден, на равното, никой няма да се напъва, защото на равното е много трудно да има някаква смислена атака. И викам, сега всички ще почиват, нали, ала-бала, при което дават старта, излизаме и първите километри обикновено са неутрални на такива етапи. Тоест там няма състезание. Това е докато излезеш от града, където инфраструктурата не е толкова добра. И неутралните километри трябваше да са до края на излизането от града, където има 1 км изкачване. Тоест неутралният километър да е след изкачването. Обаче нещо се е объркало. Не знам какво, аз не бях отпред, дали някой съдя е махнал по-рано. И обявяват края на неутралните километри в началото на изкачването. На този 1 км. И понеже в началото и всички са свежи, тръгват някакви атаки. И пелотона не иска да пусне такъв дълъг равен ден, защото после трудно се наваксва, да пусне атака. И караме, това ми е рекорда за 5 минутни ватове, на 480 вата 5 минути. Което за мен е, аз на толкова вата мога да карам 6 минути и да умра. И караме 1 минута, 2 минути. Аз вече, това е началото на деня, аз съм на 180 пулс. Не знам какво се случва. Всички около мен дишат се, едно ще умират. Обаче никой не иска да пусне атака. И стигаме вече почти до края на бъдам. Аз физически не мога повече. Смисъл, почвам да се отдървям, все едно бягам на максимум. И викам, ми, това е, оставям ги, смисъл ще карам с който остане. И спускам групата на този бър, не можа да стигна догоре. То беше километър и нещо, аз на 1 километър и малко спрях. И виждам как групата тръгва и аз имам примерно 120 км в финала сам. И си викам, о, фък, днес ще е много забавен ден. И минават, нали, тръгва групата... Изпускам ги, пак също, почват да минават макулите, по едно време минава един бус на българи, български отбор, и отвътре там шофьора ми казва, някакви македонци са зад тебе, изчакайки да карате заедно. Викам, идеално, защото има толкова много логика, като не си добър колездач, вместо да се напъваш първите и да фалираш, да караш просто по-бавно и като се съберат всички по-бавни, си правим се едно втори пелотон, групето се нарича, бавна група, която кара по-бавно и пак имаме бонуса на това, че сме в група. И викам, най-накрая ще карам с някой. В смисъл, най-накрая има някой логичен. И не чак спрях, ама намалих. Нали? Постоянно се оглеждам, минават коли. Обаче минава последната кола и няма македонец отзад. В смисъл, няма никой.
И аз съм такъв, за какво намалих сега? В смисъл, чаках 5 минути, минаха всички и няма никой. И аз съм в същата ситуация, дето бях, но съм загубил още време да чакам. И направо ми става лошо. Викам, в днес ще е много интересен ден. И почвам да си карам, прие го като 3 часа time trial. Сега съм на Витоше. Казах си, окей, аз 3 часа мога да държа там 285 вата, почвам 285 вата, колкото изкарам. И метлата те е минала? Не, метлата нямаше още, тя се включва някъде по-късно. На около 30 и някой 40 км карам вече, това е минали са... Първият час беше много бърз, значи около по-малко от час. Беше на 40 км, само си карах средна. Стига ме метлата. Втори ден. Вече знам кой е, защото знам цялата история. И виждам същия чичо и съм такъв в... Пак ще водим същия тъп разговор. И се почва. Кво сега? Ще се качваш ли в колата? Викам, не, не, карам. Ще хвана катофа. Вчера го хванах, нали видяхте? Днес не е като вчера. Няма да ги хванеш. И той вместо... Остави, че не те мотивира. Остави, че не е нещо. Той седи и ми обяснява как няма да се справя. И аз съм такъв, брат, няма да се кача сега в колата, дори да изпусна катофа, ще го докарам, просто да видя какво е преживяването. И през цялото време аз карам и зад мен на 10 метра отзад седи метлата и през няколко минути дойдат до мен и само ме гледат и така лошо. Все едно, какво става, отказваш се вече. И аз бях достатъчно рано, че да не се отказвам, а това много ме напряга, защото... Все едно, чувстваш се едно, че се провалил и някой седи и так гледа как се провалил. И е такъв, провали се. Значи карам си. И на към 50 км, по едно време зад един завой бяхме в някакво село, не знам кое, и виждам няколко човека. И си викам, ето го, случва се, сега ще караме с някакви. И стигаме до, може би, най-нелепия момент, който така последствие повлия на решението ми спрямо колезнето. Настигам ги аз тия пичове. Има един българин и някакви други. Българина, знаех, че е българин, по екипа го познах. И аз съм карал примерно един час сам. Те са тръгнали с атаката, фалирали са, карат бавничко. Настигам ги, хващам се най-отзад на групичката, мисля, че беше 5 човека, и им казвам, и си мисля, почивам си сега малко, защото нали, един час съм се напълвал на някакво премаратонско усилие, си почина 5 минути и после тръгвам пак, защото ако караме така бавно, няма хванем катов. При което, като си починах, отивам, карам до този българин и му казвам, брат, ще изпуснем катофа, аз ще взимам големи смени, трябва ми само някой да ме сменя. С идеята, че те вече са фалирали, те вече ще изпуснат катофа, а аз така или иначе ще се напълвам до края. Просто вместо да се напълвам 2 часа нон-стоп, предпочитам да се напълвам 10 пъти по 10 минути и една минута да си почивам. И викам, хващайте се отзад, просто след 10 минути някой да ме смени за една. Защото мен алтернативата ми е или да карам сам на мац, или да карам сам с почивки. Нали? И го казвам това, и човека от среща, пак без имена, казва, ти на къв се правиш, бе? И аз сега в този момент почвам да си мисля. Сигурно това, че съм му казал, че аз ще взимам много дълги смени, го е обидило един вид, все едно трябва да сме равни. И казвам, добре, може поравно да караме, само да хванем катофа. И той ми казва, катофа е там. И ми сочи метлата. И аз сега, вече съм тотално, аз не знам какво става, в шок съм. И ми вика, просто карай пред нея. И викам, да, ама ще изпуснем, защото катофа се определя някакъв процент от времето на първия. Викам, ще изпуснем. Той вика, няма да изпуснем, ще се хванем. И аз съм такъв, как? Как ще се хванем, бе, човек? В смисъл, какво се случва тук? Ние на състезание подърпани ли сме? И цялата тази случка, аз буквално в първи момент си казах, аз го обидих се, но му казах, че аз съм по-добър. И викам, добре, добре, и ти ще добър, поравно ще караме. Но той вика, не, ще се хванем. Ма викам, какво ще се хващаме, давай да караме. И той супер спокоен, такъв, ти какъв се правиш, вика. В смисъл, имаме това, тя ще ни качи. И аз виждам просто как се сблъскат две тотално различни реалности, нали? Защото очевидно да завършиш състезание от такъв ранг е елитно. Нали, аз не крия, отидах там с идеята, ако завърша, че това ще ми е много голямо постижение в кариерата. Аз дето карам колело 2 месеца сериозно да завърша тази обиколка. Обаче, сигурно ако си колездач, е много важно да завършиш. Аз отидах там като бегач. В смисъл, мен ми беше, ще завърша ли или не. Нали, аз не исках да го завърша така, защото ще още по-нелепо, пак като Витоше, всичкият те поздравяват, че си направил нещо и ти знаеш, че не си го направил. И сега викам, представи си колко ще е тъпо да завършиш така. И карам.
И тръгнах напред, те се отказаха. В смисъл, покараха 10 минути с мен, бързо им дойде и намалиха. Обаче, по едно време, вече наближаваме шипка и почват да става изкачване, да е по-трудно. И се обръщам и ги виждам и четиримата се държат за метлата. И сега идва толкова ти казах най-нелепия момент от цялата история. Метлата, по правило, трябва да кара зад последния колоездач. Обаче, всички ми се сърдат, защото ако аз не се хвана за буса, аз се движа с 20 км в час и буса трябва да се движи с 20 км в час. И дори всички да са хванали, той не може да ги издърпа достатъчно бързо да хванат катов. И се стига до това, че аз карам пак на висок пулс, пак ми е гадно, почна да е байра, и седат и ма гледат съдиите и четиримата се държат за метлата и ма карат да се хвана, защото иначе е изпуснат катов, защото тя не мога да ги качи. И мен вече ме напушва на смея. Смисъл, аз съм видял, че това цялото е цирк. И викам, просто си го изкарам да ма хване сегмента. При което той единия идва. Почва, ари бе, на къв се правиш? Плюй ми по гумата, дърпа ма за седалката, да ми старем по-трудно. Викам, човек, разкарай се, отивайте. Смисъл, викам, не искам да ма чака метлата, нека ви качи, нали, защото сега, колкото и да е тъпо, те имат някакъв план, макар и плана да им е колата да ги качи нагоре, не искам да им развалям състезанието. Викам, качвайте са мен, не ми трябва никой. Обаче, не може. Метлата не иска да се качи и те седат. И това продължава пак така. Може би едни 10 минути беше този период, дето аз карам и всички ма гледат. И аз не мога да си представя просто какво се случва. Очаквам да излезе някой, така е скрита камера. В крайна сметка се отказаха да ма чакат и в един момент видяха, че трябва да карат с 60 средна до финала за катова и то от метлата ги качи нагоре. И един от тия пичове се пусна, си спомням. Явно го удари на него. И беше такъв, добре, аре, щом то се мъча и аз се мъча. И покара с мен, може би, 20 минути до към средата на шипка и спря. И ходеха да го вземат. В смисъл, не можа. Но поне така, сега, колкото и да е малко усилие, все пак в някакъв момент си каза, абе, това да го правим много тъпо и се отказа. Другите си ги качи. В смисъл, те и затова и повечето такива нямат тракове в Страва, защото ще щупат кома на шипка с 10 минути. И... Да, и така, аз си карам сам. През цялото време е затворен пътя. Това беше много добре от организацията. Никакви коли никъде. На абсолютно всяка малка отбивчица на някакъв черен път имаше патрулка. И аз нямам вода, защото моята сервизна кола кара с първите. И аз от 3 часа се напъвам с 500 литра вода. И толкова съм прегракнал вече, като видя полицай някъде да е завардил пътя, отдалеч само викам вода. И те им бяха давали някакви бутилки Девен. И спомням, че пих сигурно 30 бутилки Девен. Той пил, то останал два пръста. Давам ми го, взимам, пия. След 2 км виждам някакъв друг. Една някаква полицайка имаше, тя извади някакво пластмасово като бебешко шише. От него пих. Изобщо от квото намера бях пресъхнал. И си карам, качих шипка. По едно време настигам аре и това. А вече просто е така, за да забием тотално ножа в целия цирк. Метлата, като ги беше качила, ма изчаква. И кара с мен края на шипка. И аз съм прегракнал, ама ми е толкова жега. И питам, има ли някаква вода. Те карат с мен, си им е тая. При което съдята отпива от една бутилка Девен. Поглежда ме и ми вика не. Аз съм такъв, добре, брат, защо си такъв? В смисъл, какво ще ти стане? Аре, хубаво, разбирам, чакаш, ма там 10 минути по-дълъг ще ти е деня. Искаш да не съм там, не ме харесваш. Ма как можеш да го направиш това? Вече бях се отказал. И си бях казал, каквото и да стане, това, нали, аре, първия ден го приемам. Втория ден беше толкова гаден, чисто емоционално, всичките тия драми, че си бях казал, не искам дори да стартирам трети ден. Особено предвид, че третия ден беше от Казанлък до Бургас, което е 100 близо 200 км изцяло равно. И еднопосочно. Това ако изпуснеш групата, никакъв шанс да ги не. Те ще карат с 50, аз ще карам с 30. И просто първо, че нямаше дори шанс да хвана катофа. Второ, че ако изостана, просто ще още 5 часа ще се карам с някакви чичовци и ще гледам някакви хора. И си бях казал, няма да стартирам, каквото и да стане. Обаче супер много се напъвах, защото исках да хвана катофа. Да се знае, че съм се отказал на... Нали, аз съм го решил. Обаче катофа се определя, понеже състезанието е от такъв ранг, мисля, че 2А се води, което е най-низкият ранг професионално състезание на световен мащаб. И катофа се определя от UCI. И той е фиксиран, без значение дали ще е там някакво друго такова състезание или обиколката на България, някакъв процент. И за такива по-къси етапи беше 12%.
което беше много малко минути. Аз знаех, че ще е много на ръба. И се напъвах до последно. Влизам в града с той равно. Аз съм на 170 полоси. Давам всичко от себе си. Ама го изпуснах с доста, може би 10 на минути близо. Но съм супер демотивиран и си спомням, че просто още на финала, като си говорим, им казах на тия моите пичове, нали няма ми се разсърдите, ако ви остава. Защото аз и без това никаква работа. То не е като на тура, дето някой има някаква роля. Нали? Той имаше двама много яки от нашите, дето караха, и другите просто бяха там да завършат някакво групово състезание. Но не е такова, дето ти да имаш някакви най-добрите отбори, нали, някой се връща за вода, някой прави нещо. Това беше по-скоро индивидуално, просто носим еднакви екипи. И викам, аз така иначе не ви помагам. Нямам, дори не знае дали съм фанал като това, викам, няма да стартирам утре. И така. И мина това, вечеряхме. Втория ден, не си спомням, имаше. А имаше някаква по-нормална вечеря, да не бяха спагети с кетчуп. Изчака вечерята и мината дойде мазе, защото те бяха в Сопот, което е на под час примерно от Казанлък. И викам, сега няма какво да чакам и на другия ден да си хода. Но да, тогава си бях казал, никой не ме е карал, но бях решил, че няма да разказвам тази история, да мине малко време, защото осъзнавам как, нали, ти ако цял живот си карал и цял живот си правил такива мизерии и сигурно не искаш да се чува, и знам как аз ако го направя това, всички от пелотона са някакви, и тия Левски докараха някакъв, дето говори такива неща, но вече мина половин година, е достатъчно, нали, да време, че този цирк да мине. Но да, за жалост, така доста много-много демотивиран, защото като не бягах след Витоша, си бях казал, той е толкова ме кефи да карам, че виждам как това би било нещо, че правя дълго живота ми. Защото бягането е по-изискващо. Примерно не мога в някакъв момент съм ял, изкачам един час свободен да излез да бягам, защото че ми е тежко. Не мога, ако е много хлъзгаво или нещо такова. Докато на колелото винаги можеш да караш на тренажора, винаги можеш. Случва ми се, приял съм, ама се пукам от тя ден е по обяд и след 30 минути излизам да карам. И някакси много по-лесно може да влезе в ежедневието. Много по-малко изискващо е от към организация. И буквално си бях казал, това много ме кефи този спорт. Аз си представям как един ден като спра да бягам, ще карам повече. И като се отвори тази възможност за обиколката и си викам, това пък ако ми хареса, може това да ми е следващото нещо, в което да пробвам да се състезавам. Но никога не бих се състезавал. Сега от това, дето си говорихме с някакви по-добри колоездачи и те ми казаха, че повечето такива балкански обиколки са така, защото са най-нисък ранг. И нали, при първите не е така, естествено. Нали, тия, които спечелиха, не ги дърпа обиколка бусовете. Но понеже са много нисък ранг, ходят състезатели, които не са подготвени, а пък критериите са определят от UCI и те са, примерно катофа е много стриктен, трасетата са много дълги и така нататък. И всъщност на много от тия обиколки така се завършва. И цяло съзнавам, че ти си последен. Дали ще дърпат или не, няма промени нищо в класирането, никой не му пука. Ама мен лично много би ме бъгвало, ако постигна нещо по този начин. Защото не е нещо, с което ще се гордея или нещо, което ще споделя. И ще е нещо, което аз винаги ще знам, че е опетнило, нали, за мене си. Защото, както казах, аз ще го правя за мен. Аз не се боря за точки, за престиж, за някакви такива неща. И беше много такова неприятно, защото просто си спомням как разправях на минуто, че все едно няма как да състезавам в това. Защото ако си достатъчно добър да състезаваш отпред или да състезаваш на големи обиколки, сигурно не е така, но аз не мога да посвета години от живота си да стана достатъчно добър, просто с идеята, че някога ще го направя, нали? Но не е как достъпно както в бягането, дето можеш да бягаш от оня ден и да се запишеш на Витоша и просто да си по-бавен. И това, което казах в началото, че пелотона е толкова назад, всъщност ме побърква, защото всеки път, като разказвам тази история, някой колоездач ми казва, ама то, защото те всички гонат групата, защото там е по-лесно. Да бе, по-лесно е, ама ти не можеш да изкараш с групата. Смисъл, ако се напълваш да покриеш атаката и 30 минути ти е по-лесно и фалираш, пак няма да стане. И е тъпо, защото ако нямаше тая масово това хората да им помагат и да ги дърпат, всички такива нямаше да си позволяват на моето ниво да гонат атаката. Тоест нямаше да има аз, ще карам един час на макс колкото мога и после 3 часа ще се воза и накрая ще ме издърпат. Ами ти, за да завършиш, си кажеш, аз сега ако карам един час на макс, нямам никакъв шанс да завърша, трябва да карам разумно. И щеше да има група от по-бавни 5, 10, 20 човека, които да се въртим и просто да сме на някакъв процент от пелотона. Докато сега аз през цялото време карах сам, защото никой не остава, нали, като изключим тоя пич, дето му стана неудобно и се пусна от буса, никой не остава да кара да се въртим, защото
Нали, идеята е да караш най-бързите колкото можеш и после да те приберат. Което, ако на всички състезания е така, аз какво да правя? Смисъл, аз винаги ще ходя да се карам с съдиите, да се боря с катофа. И да, това доста ме демотивира, защото, както казах, беше, но тази година много ми хареса. Смисъл, много неща промених по колелото. Не непременно по-скъпи, но така интересувах се за някакви части, влязах в детайли, кое колко тежи или колко аеродинамично е. Беше, почна да откривам спорта по-дълбоко, почна да се занимавам повече с някакви калкулатори и сметки за сегменти, успях да си естимейт на времената, примерно на златните или на ярема с 15 секунди, което за 40 минути усилие е така доста точно. И станах по-опитен в това, което правя, но целият опит и цялото това усилие, ако все пак няма някакво обективен начин да го измериш на състезание, не че спра да карам, но за момент си бях казал, аз може да мина към колезенето при носите на 2 години и сега съм убеден, че няма. Единствената ми альтернатива е тайм трайла, защото в тайм трайла нямаш драфтване, няма никой не те дърпа. Проблема е, че в България има само един тайм трайл в националния шампионат и той е примерно 40 минути или нещо такова, което, нали, аз и в бягането не се състезавам на 10 км, защото това не е моята дистанция. Аз имам съвсем различни адаптации през годините съм гонил. Но може би бих го пуснал до година, просто е така да видя какво е, да се напъна, защото единственият начин обективно да се измериш с някакви хора. Но да, обиколката на България, за всички, които ме питаха какво е станало, това става. Доста голям цирк е. В следващите дни това нещо продължи. Някакви истории, примерно един спукал гума на изхода от Казанлък и решил да ни гони пелотона, с колата го закарали до Бургас. И той е влезнал с групата от табелата на Бургас до центъра само. Ходих последния ден се качваше шипка наобратно към Габрово. И аз, понеже бях в Сопот и карах с колелото 1 час до там, качих шипка и викам, ще ги изчакам да пляскам да видя. И имам, бях оставя телефона, снима, имам видео, минава групата и примерно от 60 човека, дето са останали, 15 ги дърпат. И бях такъв, дори не си струва да го публикувам, защото нищо няма спечеля с това. Нали? Но да, в смисъл, от морална гледна точка. И то, те хората са свикнали и аз разбирам, че сигурно не им. Защото реално, наистина, мен дали ще ме издърпат или не, на пелотона му е се тая. И те затова той седята вика, няма да те чакаме, нали, трябва да отваряме пътя. Обаче ти ще отиш на състезание, не, нали, да се съобразяваш с някой. И да, доста странно преживяване беше. Мисъл, не нали, че не го разказвам с идеята, вижте ма колко съм як и някакви морални ценности, просто много се разминахме като идея за това, що си там. И това така ме отказа, но продължих да си карам, не, смисъл, все още има мотивация да се кача по-бързо до ярема, нали? Моето вело състезание е да пробвам да поддържам по-високи ватове и така нататък. Но да, отворих си дългата история, отворих си операцията, мина обиколката, смешка колката на България и след това ме оперираха началото на септември. От към храната, тъй като и доста си детален в това, има ли разлики между колезенето и бягането? Огромни. Да, аз бях човека, който яде най-много на състезанието и не ядях много по моите стандарти. В смисъл, там хората говорят за някакви неща като енергийни вафли. Примерно смятах на единия пич някакъв прием от 35 грама въглехидрати на час, което толкова е недостатъчно, че даже не мога да го опиша. В смисъл, това е една четвърт от нещо, което ядат. Но е много трудно, защото целият спорт просто се развива много, нали, то няма я идеята, няма кой явно да обясни как се случват тия неща. Така в бягането, в леката атлетика е малко така за жалост. Нали, любителския спорт хората по свое желание се опитват да следят тенденции, докато много от лекоатлетите, треньори така са малко по-изостанали с това, което знаят. И примерно в колездачния спорт ми направи много лошо впечатление, излезе шефа на федерацията по колездене, и нещо го питаха и той каза, в наши дни колездачите тия ватметри много ги развалят. Защото много си гледал ватовете, вместо да кара със сърце. Аз съм някакъв човек, пауърметър е нещо, което избута целия спорт за 100 години напред. В смисъл, това е най-голямата еволюция, в който иде спорт за издръжливост, откакто има спортове за издръжливост. Не може да кажеш, че това пречи на спорта. В смисъл, то говори за едно много закостеняло и тотално грешно разбиране за това как трябва да подходиш. И това е човека, който развива федерацията, нали, от който зависи взимането на тия решения.
Та, и сядането е така. Смисъл, те тотално липсва тази концепция за да, да можеш да измериш грамовете. Нали? Чуждите отбори не, там не, не знам как работи, но поне като гледах българските и наши и другите български отбори, доста по... така, с голямо пренебрежение. Както беше в ултрамаратоните преди време. Сега в ултрамаратоните, в триатлона, нали, вече много се прокламира колко трябва да се яде и хората са по-някакси могат да си го представят. Ама, примерно ме ми се случи да ми обясняват как няма как да изкараш цялото състезание само на гелове, защото е много дълго. То е примерно 3 часа и половина. Викам, брат, аз съм бял 24 часа на гелове. В смисъл, какво значи много е дълго? То, то не е една седмица да е много дълго. В смисъл, нали, такива митове и легенди, дето даже не съм сигурен дали някой конкретно е виновен, просто е много... Няма някой, който... Някой с авторитет там, който да покаже, да даде... да даде път на тая информация да стигне до хората. Доста изостанали са като разбирания. Иначе са много силни състезатели. Смисъл, аз има някои състезатели, които са на такова ниво, въпреки всички глупости, които правят, че те ако тренираха и ядяха като хората, се рождяха за 10 пъти по-добри. Но нали, това, че си добър състезател, не значи, че правиш нещата както трябва. И да, не е... Какво да кажа... Разминахме се доста и като разбирания за самото, за самия спорт и за самото състезание, но беше интересно преживяване. Знам, знам, че няма да повторя, което е по-добре от да не знам нищо. В смисъл, няма да се чудя поне за бъдеще. И така, и после си ме оперираха. Септември, началото, ме оперира то същия професор Филипов. Оказа се в крайна сметка, че е херния. В репорта от операцията имаше там 4 мм или нещо такова херния, двустранна. И като мина операцията, доста бързо се възстанових. Това за, понеже няколко човека, дето знаят, че съм си я правил, ме разпитваха, казвам и за други, ако има. Изобщо не е като, както казах, едно време, дето по 2-3 месеца се оправили. Аз на, на втория ден отидах от вкъщи до болницата да си взема колелото, защото аз стоя за операцията с колелото, което беше примерно 5 км ходене. На, мисля, че 5 или 6 ден бягах за пръв път и вече на, бяхме 2 седмици, когато нищо не усещах. В началото е малко по-дискомфорт, нали, основно шевовете, но доста древно. В смисъл би го сравнил по-скоро с това да ти извадят мадрец, някаква по-тежка операция, отколкото да си представиш нещо, дето тапора ти те режат. Реално има 2-3 дупчици, такива колкото пръста ми. Доста такъв. Спомням се, че го коментирахме с Юли, понеже не бяхме сигурни дали е това. И той вика, човек, щом си с тия разширени ингвинални канали, което е порождение, шанса да развиеш херния е още по-голям от статистическото 1 на 3-4 човека. Тоест, най-вероятно някоя живот ти ще се случи. По-хубаво го направи сега, когато си най-млад и най-лесно се възстановиш. И, и наистина, при такава лека операция си струва. И да, това мина. Но като бях карал колело без да бягам 2 месеца и после бях почивал една седмица за операцията и тотално, бягането беше страшна мъка. Ама страшна мъка. Спомням си, първия ден бягах 40 минути на 6 и нещо пейс и на другия ден имах такава мускулна треска, че не може да стана от леглото. Сега съм бягал Витоша. А пък, нали, 2 месеца на колелото си тренирах доста и викам, аз няма да съм загубил. Но явно точно специфичното натоварване, това стъпването и цялото, нали, удара с земята, тресенето на мускулатурата, много бях отвикнал и ми отне може би 2-3 седмици, докато почна пак да бягам. Аеробно нямах проблем, но мускулно просто имах чувството, че ще се разпадна докато бягам. Сега вече е доста по-добре. Това, минали са вече близо 2 месеца от тогава. Сега си бягам окей. Не съм естествен в някаква топ форма. Нали? Третирам го като офсизън този период. С идеята, че не бързам за никъде. И вече няколко пъти съм се парил от това пренадъхване. Много хора... казват, о, сега е офсизена, а сега супер добре ще се подготвя другия сезон да съм, примерно, много добър като започне. Е, да, ама то, идеята на офсизена е да си починеш, за да може през сезона много добре да се готвиш. Ти ако влезеш в сезона, вместо починал от офсизена, вече пребит и изморен, какво като си в много добра форма? И аз поне съм се парил от това, смисъл, казвам го сякаш очевидно, но аз съм го правил тази грешка много пъти. И сега бях такъв, добре, много съм мотивиран, не ме боли вече, нямам херния, нямам нищо.
Обаче състезанието са много далеч и сега е много опасно да предобрям. Сега тренирам веднъж на ден, между час, да кажем час по една до два най-много, почти изцяло ниско интензивно. Поддържам, влизам лека по лека във форма и така, гледаме към следващия сезон. Валенсия, няма да гониш време. Ами Валенсия, аз още покрай Витоша, когато знаех, че най-вероятно е херния, още тогава знаех, че сигурно няма да стане, защото ако ме оперират, аз трябваше да чакам поне месец да видя дали ще мине, после ме оперират. Сега съм сигурен, че няма да се състезавам. Понеже малко все пак влезнах във форма, един приятел, който ще бяга там около малко под 2,40, Мето. Мето, слушаш ли това? Ме кара да ходя да бягам с него, защото съм регистриран, имам там всичко. Да бягам с него за компания, защото нали, предвид формата, в която съм бил някога, 2,40 не е толкова високо ниво, че да ми е трудно. И същевременно е предизвикателно да имам някаква мотивация да тренирам. Той има под месец до Валенсия. Обаче не знам. Буквално казвал съм си, ще го реша седмицата преди това дали ще хода, защото сега все още имам някакви по адукторите от време на време ми се възпаляват, нали? Някакви последствия от хернията, от операцията, от всичко това. И да, би било яко е така да завърша годината все пак в горе-долу прилична форма, обаче ако е на цената на това да претренирам и нещо с контуза или каквото и да е, не би го направил. Да, на Валенсия със сигурност няма да отида със състезава, може да отида евентуално да завърша и така да видя какво е просто, но ще видим. Може би тоя подкаст, като излезе в Валенсия, ще е минало и вече знаете дали съм бягал или не. И за 2025 към днешна дата, какви са плановете? Еми, плановете са стандартните. Вече знам, че няма да бягам нищо дълго. Остават ми две къси неща да направя. Витоша. И преди това 50 км рекорда, за който ти бях споменал. Той е всъщност последната ултра дистанция, която не съм бягал на максимум. И ми се вписва много добре като част от подготовката за Витоша, защото март месец е спринга, моето най-любимо състезание за подготовка, защото ми е в задния двор. И мога от януари до марта да се подготвя за нещо такова. 50 км е чисто маратонска подготовка, т.е. да тренирам като маратонец, се подготвя да бягам 50 км на спринга. На спринга, да, после си почина малко и да си направя пълен блок за Витоша, вече с да, маратонска скорост, която съм изградил. Така хем състезанието 50 км е много късо, то ще ми е около 3 часа, т.е. няма да е като възстановяване да изисква много. Хеми ще е точно това, което после ми липсва в блока за Витоша, където по-скоро, въпреки че и за Витоша искам да тренирам вече с идеята, че Витоша е състезание, колко бързо ще бягаш, а не дали ще оцелееш, защото дълги години нали, се борихме просто да завършим. Но за Витоша все пак е малко по-ниско интензивно, докато за спринга бих бил готов да тренирам по-високо интензивно, по-насочено като полумаратонец или маратонец и после на това да стъпя с витошката подготовка. Та за сега това е плана, като нямам план след това. Другия, последния възможен слот е септември. Аз състезавам март, юни, септември през 3-4 месеца. И тук не знам какво да правя, ето сега ще ме посъветваш. Имам безкрайно много опции и нито една не ме дърпа, а понеже, както ти казах, всеки сезон може да е последен, не искам последния си слот в хипотетично последния ми сезон да го оставя на вятъра. И септември имам варианти. Мога да реша да бягам маратон, както исках във Валенсия, примерно в Берлин. Проблема е, че аз вече съм бягал 50 км през март, което е много близо до маратон. Ще имам приличен маратонски сплит, примерно съм бягал 2.30 или 2.30 малко и сега за да отида да бягам 2.20 и много, няма да е такава мотивация. Но това е едното нещо, което съм искал да направя. Мога да бягам планинско състезание, което също съм ти казал, че искам някога да отида да го пробвам. Обаче знам как след Витоша толкова ми е писнал от планина, че не ми се ходи пак там нали, за втори планински блок. Иначе има няколко състезания дори в България, такива, дето бих пробвал 5-6-7 часови тежко планински, нали, да видя просто какво е планинско или скайранинг състезание. Мога все още да бягам спартатлона, който също е септември. Което, както ти казах, емоционално не съм готов за това, но ако мога да постигна едно нещо, освен Витоша, преди да спра да бягам, най-много от всичко бих искал да, да завърша силно спартатлона. Но пак, започвайки от сега да тренирам и мина през спринга и Витоша и знам колко ще е тежко подготовката за спартатлона и колко не е моето нещо в момента. И това не ме дърпа много. Мога,
Да се върна в Айронмена. Тази година ходих да пляскам на двама приятели, които участваха на Айронмен като мен миналата година. И си припомних колко е готина атмосферата и цялото нещо. И пак си казах, да бе, много мраза да плувам, обаче сега на колелото съм по-добър от всякога. Очевидно ще съм и по-добър бегач. Мога да направя доста по-силно, защото миналата година времето е окей, но не е нищо. Там обаче имам друг проблем, пак такъв малко организационен или морален. Айронмен много-много не им пука за дистанцията на Айронмен. Тоест, освен че трасетата са с различни параметри, като изкачване, вятър, дали плуваш солена или сладка вода и така нататък, които вече оказват влияние в резултата, Айронмен е триатлон, в който дистанциите са фиксирани, както всяко състезание. Трябва да са 3, там почти 9 км плуване в морето, 181 каране и 42,2 бягане. И ако някоя от тези дистанция е по-къса или по-дълга, това прави много голяма разлика в финалното време. И не е като примерно на маратон, дето повечето шосейни маратони да са горе-долу еднакво равни, да можеш в рамките на 1-2 минути, като си кажеш времето и човек да прецени какво е. И съответно резултата на Ironman или теста колко добър съм на Ironman не е пряко видим от времето, което ще постигнеш. Да ти дам пример, двата най-известни... Даже ще ти дам пример с Барселона. Аз бях миналата година в Барселона. Миналата година трасето в Барселона и на колелото и на бягането беше по-дълго. Нали, измерихме го по картата, сравнихме някакви други активитета. И всъщност разликата е около 8 минути повече ни от него да завършим за тия 9 часа от спрямо ако бяха точни дистанциите. Което ако примерно се представиш на маратон пропорционално, това биха били 3 минути. И представи сега ти се борил за 3 часа и направиш 3,3. Нали? То пак е толкова силно, обаче времето ти не репрезентира това, което си постигнал. Тази година, същото трасе в Барселона, същото състезание в Барселона, с ново трасе, 11 минути по-късо. Тоест, времето, аз направих, не си спомням, 9.28, примерно в Барселона миналата година, тази година 9.28, същото време, е всъщност 17 минути по-слабо усилие, което е огромно, все едно 6 минути на маратон. И мен това много ме напряга, защото аз отивам там с идеята, аз искам да постигна нещо, да видя колко мога и да го сравна с най-добрите в световен мащаб, с най-добрите в България, с най-добрите в насякъде. Нали? Да, искам да видя да, статистически къде се поставя това време. Обаче в Ironman, за жалост, последните години времената нямат тази тежест. В смисъл в Барселона тая година някакви пичове, които сега, да не кажа, че са световно неизвестни, но просъстезатели, но не най-добрите. Те за малко да счупат световния рекорд на Ironman. Някакви хора, дето не са и на 10 минути от това. Също в Италия. В Италия тая година също беше много късо трасето. Друго популярен Ironman за българи, дето ходят доста. Имаше над 20 човека българи. Може би най-масовия изобщо Ironman за българи. И там пак моето време от Барселона със същата минута ще е примерно 15 минути по-бавно усилие. И не то само като гледаш времето, не можеш да прецениш нищо. И това много, нали, оставам там всичко здравстването и всички други морални проблеми, дето аре, те са си конкретно за човека. Нали? Някой ако драфтва мен, това не му засяга. Обаче, ако е по-късо трасето, нищо не мога да направя. Нали? Не мога да си добягам после или нещо такова. И трябва да... Нали, ако не е, защото ти казах, може да е маратон, ама не знам, може да е планинско, може да е спартон, другото ми е Ironman. Наистина искам да пробвам сега в тази нова форма на колелото, дето е много по-добра. Да видя какво мога да направя в Ironman. Дори ще се прежаля да плувам, ако се наложи. Обаче не мога да намеря състезание, което да е с правилна дистанция. Примерно има 3-4 равни в Европа, двете са много къси, едното е много дълго. И съм такъв, добре, искам да отида. Това е сега да ти кажа, ти ще бягаш маратон, но той ще е между 40 и 44 км. Ти искаш да бягаш маратон, не да бягаш 43 км и после да си го сметнеш по average pace и не знам си какво. И това много ме отказва, че нали, ако направя цялото това усилие, да, си го правя за мен, ама все пак бих искал и да е някакво официално измерване. Един вид, цена отиваш на кръвни изследвания, искаш да ти кажат точно колко ти е хемоглобина. Не, ами добре е горе-долу. Нали? Това не ти върши работа. Това доста ме... Буквално това е нещо, което ме отказа и си бях казал, сега понеже промениха в Барселона и тия моите хора им казах, ако е както трябва трасето, до година може да дойда. Защото вече ми е познато, били сме там 2-3 пъти. И трасето познавам, и кръчето лесно се пътува.
И си спомням, че единия финишира колелото и само ми вика, няма да дойде до година. И гледам, например, вместо 181, то 175, някакво е такова. Пак 6 км на колелото е много голяма разлика. И такива, такива работите. Не знам, не знам какво да направя. Определено не ми се изпуска този слот. Но дали ще... Кое от тия четирите, нали? Маратон, планинско, спартатон или Ironman? Не знам. И това е, че има тотално реалистична, не нулев процент шанс да мине Витоша, да мине както трябва и да кажа, аз дарах всичко на бягането и повече да не бягам. Или да, да реша нещо друго. Другото, което си говорихме с теб миналата година, беше за Comrades. Не си спомням да ти разправях. Най-известният шосеен ултрамаратон. Участват над 20 000 човека. То е състезанието, за което може би така, ако трябва обективно да кажа, съм не съм роден, ама трасето, което най-много би ми паснало. То е с дължина около Витоша, 90 км, 92, изцяло шосе, скачвания и спускания. Тоест, точно това, което аз искам. Да бягам много бързо, с променливо темпо, като едната година има леко повече качване, едната леко повече спускане. И аз планирах, е сега 25-та година със спускане. И си бях казал, ето 24-та убивам Витоша, закривам тая глава и после отивам на Комрад. То е пак лятото, седмицата на Витоша. Обаче от това се отказах, защото един приятел ходи и ми разправя, че изобщо не е family friendly място, че то е едното градче, защото те се сменят старта и финала. Едното градче е така доста си личи, че е в държава от третия свят. В смисъл, много е притеснително, е атмосферата наоколо, няма къде да спиш. Пък аз си го представях как отиваме с мимето с малкия, нали, на екскурзия, все пак в Африка, майната си. И това ме отказа, че трябва да отида сам, без никой, няма сапорт, няма, нали, прекалено много финанси и усилия да отида до някъде, където не мога да бягам оптимално заради странични фактори. Та това отпадна, спартатона също, и да, сега съм в една такава ситуация, дето не знам. Ти, какво ще ме посъветваш? Събирам от всички съвети. Само ще припомня, да. Имаш да върчиш на спартатлон? Имам, да. Имам, за щастие имам, иначе не би. Имам един завършен в годината с урагана и два съм спирал. Веднъж на 110 и веднъж на 150 км. Всичките ги имам завършени, но да. Това, което си решиш... Да, ти си знаеш, брат. Но аз усещам, че водиш борба и с спартатлоната, освен и то срещу Витоша, ще има и борба и с... Има, има определено. Просто... Аз и преди съм казал, спартатлона, за да го избягаш на такова усилие, сега тази година имаше доста голяма група, аз много се радвам, че дълги години нямаше българин на спартатлона, аз участвах, почна да говоря за това и се появиха някакви хора, тази година имахме 5-6 човек. Обаче ми стана така малко странно, как разбрах, че целта на някои от тия хора е била 24 часа. 24 часа на спартатлона е бягане на ниво, което хората в България даже не могат да си представят колко силно е това ниво. В смисъл, това, което Руско е направил преди близо 30 години, да бяга на това ниво, на кисело мляко и по гуменки, то даже не мога да го обясня, защото аз съм си играл да изследвам спартатлона, трасето, да смятам някакви неща, да бягам по трасето. Просто знам какво невероятно усилие е и колко е трудно дори с всичките знания, които имаме сега, с обувките, с храненето, с пейсването, с часовниците, да го постигнеш това. И това е, нали, аз ако отида с някаква такава голяма цел, да искам да бягам наистина бързо, както исках преди 2 години, да отида с тази цел и да знам, че всяка малка грешка ще ми коства цялата година подготовка, е много трудно. А пък като чуя за, нали, за други хора, които са на една туба бензин от 24 часа, ми трябва да ги дърпат с колата като на обиколката на България, и осъзнавам колко няма, нали, контекст. Не, че някой е виновен, просто те, хората не могат да си представят колко изискващо е да бягаш на това ниво толкова дълго време. И това ме отказва. Нали, Витоша, хубаво, като не се получи, да, ама няколко часа стискане на зъби, яхо-ихо, нали, по-познато е, по-близо е, спартатлона и финансово, и като време е много голям ангажимент. И затова ме отказва. Иначе аз ти казах, чисто обективно искам да го завърша много, но цената, която е да го завърша, при положение, че знам как в Русе на 10-я час бях такъв, дори не съм изморен, просто това много бавно ми е, много мудно, нищо не се случва, ходиш, бягаш там, не ми допадаше. И ти казах, трябва да боря се с това вече една година, да се пусна от това и да приема, че може да не стане. Не искам да е непременно
да отида да го направя просто за да го направя, защото ще се разделим с лоши чувства. Това. Искам да отида да го направя се изкеф, а не съм някакво в най-накрая. Махи се. И аз съм чувал и сега от теб също с не идеална подготовка, дори имам спортисти, които след контузия или след почивка са в същата форма, ако не и по-добрата вариант ли да си починеш изцяло ментално от Витоша и да отидеш дори леко... Не да тренира. Да, не да аз не, в никакъв случай не бих казал, че съм в по-добра или в същата форма. В смисъл, като ти казвам, че съм примерно на 15-20 минути от миналата година, 20 минути на това ниво на Витоша са, не знам, сигурно 2 години тренировки. В смисъл, на повечето хора 7 и примерно 37-50 им звучи еднакво трудно, ама то е много голяма разлика, нали? Аз, примерно, сега ти казах, аз бях около 7.50, момчета зад мен, двамата приятели, бяха 8.5, нали? Това са 15 минути. Аз в нито един момент даже не съм си мислил, че някой от тях ще ма стигне. В смисъл, такава голяма разлика е. Та, не мога да кажа, че сега съм бягал леко и съм в същата форма, нали? Нищо общо няма. Прилична форма е, но не можеш без да тренираш да поддържаш такова ниво. Но това, което бях тръгнал да казвам е, че не мисля, че моя лимитиращ фактор за Витоша е такъв, какъвто беше за спартатлона в писна ми трябва да си почина. Нали? Аз ти казах, тогава исках една година да не правя нищо. Аз на Витоша си отивам зареден и отивам и искам да го бягам. Това е трасе, което ми харесва и ме мотивира и ми е близо. Просто нещо странично се обърква. Нали? Тази година не съм във форма, защото имах херния, дето... Питах от какво може да е станала, лекаря ми каза, ако си дигал нещо тежко. Викам, нищо тежко не съм дигал, просто се появи. Еми не знам тогава. Викам и аз не знам. Да. Имаш нещо такова. Миналата година беше кално и ми се спука бутилката. Това не са неща, дето ако си починаш ще се променят по някакъв начин. Но определено да, от тази година ще кажа, че повече не бих стартирал, ако съм компрометиран. Нали? Стартирах веднъж, видях какво е. Да, ще ми е тъпо, ако го изпусна, ама като го бягах и се напъвах и бягах 7.50, пак ми беше много яко, нали? Не изгарях от кеф на финала. Да, не мисля, че имам нужда от почивка, от такъв тип подготовка или ако приноса готва за няколко поредни маратона или нещо такова. Почивка бих имал нужда, ако това, което правя, не ми харесва или е не горе за него, нали? Трябва да събера мотивация. Аз имам много мотивация, както забелязваш, смисъл. Ние вече 4 пъти се срещаме и си говорим за това състезание. Аз много искам да го завърша. Да. Просто кофтито е, че ако беше 5 км, може да ходиш да ги бягаш през седмица, ще един ден в годината и после чакаш цяла година. Няма поправки. И си имаме няколко въпроса от един приятел. В какво намираш мотивация при самия спорт? Нали ключът е само резултатите или има нещо повече? Ми... Не съм сигурен. Ако трябва много честно да отговоря след пак повтарям само след тази годишната Витоша съм убеден, че е в резултатите, защото отидах контузен, бягах, спечелих най-голямото състезание в България и ми беше абсолютно сетая. Тоест, ако не бягам така, че аз да съм доволен от това, това дали ще е някаква титла или някой ще ти пляска или някой ще ти се радва. Да, яко е, не казвам, че не е яко. В смисъл, предпочитам да го има пред това да го няма, но не ме направи щастлив, както бях миналата година, дето ревах на финала. Да, резултатите на мен лично много ми... Защото това е, нали, доказателство за смисъла на положеното усилие. И ако ги няма, какво си правил? Нищо. По какъв начин направиш промяната от дългите дистанции, 100 км към маратон, което също е дълго за доста хора? Да, ами то това е хубавото, че лимитиращите фактори в такъв тип бягания са по-близки, отколкото хората си мислят. Не кажем, разликата между 1500 и 3000 метра и маратон е много по-голяма, отколкото между маратон и 100 км. Чисто физиологично използваме идентични системи за идентични системи, които захранват организма при това. Като аеробно и мускулно натоварване, нещата са доста по-близки, отколкото между това и средно-дългите бягания. Естествено, има някакви промени. Нали, в тренировките за маратона би имало много повече работа около втория праг. Бихме се фокусирали много повече около тази високо аеробна издръжливост, както я наричаме, нали, между трета и четвърта зона. И тренировките биха били, някои дни биха били доста по-интензивни, макар по-кратки.
Но като цяло в голямата картинка няма такава голяма разлика. Тоест не бих казал, че ще тренирам като тотално друг човек, ако реша да правя това. Примерно за спринга, ти казах, че ще тренирам за маратон. Няма да е много по-различно от това, което правя обикновено. Рутината ти е след голямо състезание? Ако мога да ходя свободно на другия ден, отивам сутринта да купя банички за мен и за мимето. Нямам нещо специално. Седмицата след това гледам да не тренирам много. Хапвам повече, като пак вече, както казах, не се уливам както преди. Хапвам повече, почивам си и лежа. На компютъра съм, обикновено прекарвам първия ден, анализирайки бягането и опитвам да запиша възможно най-много неща, които си спомням. Къде съм спирал, колко вода са ми дали, колко съм изпил и така нататък. По какъв начин се справиш с липсата на спорт, минавайки от няколко часа тренировки всеки ден до няколко дни без спорт? Ами, на този етап не е много трудно, защото мен ми харесва да спортувам и обикновено като тренирам колкото трябва и дори повече отколкото трябва, 2-3 дни без спорт ми се отразяват добре. За себе си бях малко спокоен, че нещата няма тотално да се говнясат като спра да бягам, защото като спрях сега да бягам, карах колело. Тоест все още активно ми се спортуваше всеки ден нещо. Тоест бягането не е единственото нещо, което мога да правя, не ме определя. Но си представям, че ако има някакъв период, в който не бягам достатъчно дълго, че не просто да си почина, ами нали, вече да почна да губя форма, да се залежа вкъщи, ще е по-трудно. Не знам как ще се справя и дали. Може просто да ме видите 90 кила с огромен корем след няколко години, ще видим. Разликата в мотивация и дисциплина? Ами, според мен, това е готин въпрос. Дисциплината е нещо, което си налагаш сам, като аз реално... Мотивацията е това, което ме стимулира да съм дисциплиниран. Тоест, имайки някаква цел, аз знам, че постигна тази цел, ако съм дисциплиниран, и тия двете върват ръка за ръка. Но ако си само супер мотивиран и нищо не правиш по въпроса, т.е. ходиш да си трошиш главата, няма да се получат нещата. И ако целта е да прогресираш или да направиш нещо по-добре от преди, без значение в бягането, в колезненето, в работа, в каквото и да е, дисциплината според мен е изключително важно, защото ти помага да структурираш и да оцениш този прогрес и да някакси целият процес по свършването на тази задача да бъде в някаква степен контролиран. Имаш ли спонсор, който стои зад теб и помага ли ти с екипировка и хранителни добавки? Не, нямам спонсор. През годините съм имал няколко възможности за спонсори, като повечето съм ги, всичките всъщност съм ги отказвал, защото аз съм в състояние, в което правя цялото това нещо за себе си и искам супер много да постигна най-доброто, което мога, и ако не постигна най-доброто, което мога, защото бягам с неудобни обувки или защото ям гелове, които не ми харесват, това ще ме напряга цял живот. И за сега така, ситуацията е такава, че мога да си позволя да се експериментирам с каквото искам. Но трябва да споменем, че Running Zone, Мария от Running Zone ми помага през годините много пъти, ако са ми трябвали някакви неща, доставяла заради мен, намирала е, в смисъл, тя е така човека, който мога да спомена като този, който най-много ми помага. Да, иначе се справям самичък, сам съм си спонсор. Границата между професионалния спорт и любителския? Преди казвахме, че границата е ако от това изкарваш пари. Според мен границата не е дали ще изкарваш пари от това нещо, а как гледаш на процеса. В наши дни може да изкарваш пари от бегаческата среда по много начини. Не е непременно както преди, дето ако не си добър бегач. Няма значение. Има много контент креатори или много други хора, които се занимават с нещо в бегаческата среда. За мен да си професионален състезател е някой, който гледа на процеса като активно искам да стана по-добър и давам всичко от себе си за това. Без значение дали завършваш 50-ти в това или печелиш наградата. Същевременно пък, като видя професионални състезатели, които не тренират, правят глупости или напоследък стана много популярно някой да ходи да печели просто за да вземе парите без да се напълва. За мен това е подигравка със спорт. Ти отиваш на състезание, за да дадеш всичко от себе си. Не отиваш на състезание, за да събереш там някакви пари и да се пребереш.
Та по-скоро за мен отношението е по-важно от това дали някой ще даде 100 лева за това, че си бягал или не. Но ако трябва да гледаме чисто като значение на думата, това е професионален спорт и то, което прехраната му е спорт. И це, кога смяташ лично за теб, че е момент да преминеш към любителската част на бягането? Ми, както ти казах, имам поне един сезон в себе си. Не знам, знам, че в някакъв момент ще дойде и ще го усета, когато още една година тренировки и още една година дисциплина ще са на прекалено голяма цена за околните, за семейството ми, за хората, с които работя, за приятели, за, изобщо за ежедневието ми. Тоест не ще са на прекалено голяма цена, ами ще, на същата цена ще получа по-малко удовлетворение за себе си или за като постижение. Но кога ще дойде този период, не знам. Аз все още ми напомнят как за първия ми спартатон през 2018 казах, че го правя и спирам. И все още на всеки подкаст ти казвам, че имам един сезон. Според мен този момент наближава. Вече така, не бих казал, че претръпнах, но по-скоро вече много от целите съм наясно със себе си, искам ли да го постигна това или не. И тия, които наистина искам да ги постигна, повечето вече съм ги направил. И ще дойде този период, дали 61, 2 или 3 сезона, тогава ще мина към бягането любителски, което няма да е по-различно от това, което правя сега в офсизона. Излизаме сутрин сутринта, виждаме с приятелите и си говорим един час на леко бягане и се прибирам. Но да, имам поне още един не изцяло любителски сезон в мен. И це за финал, ако послание към хората, които си преследват тяхната витуша 100 и все още не са достигнали така, че звездите да се напаснат, да са доволни и да я забравят. Това, което казах и на няколко от моите хора, ако наистина това нещо ти е важно, опитай. В смисъл, още една година, какво е? Все в някое ще стане. Обаче, ако някой ти казва, че това нещо е важно и не теб, искрено не ти харесва, не полагай усилия за това, защото няма безкрайно много години, в които може да тренираме или да работим нещо, което не ни харесва и не си струва, не си струва загубеното време. И мерси много, Лице, че отново направихме обзор на сезона и мерси за оказаната чест. Радвам се, че бях тук, Миро. Нямам търпение да си го слушам пак това другата година преди Витуша. И в края на другата година се надявам, като дойда, да е по-така мажорно да започнем разговора и да съм щастливи и двамата. Само ти го желая, Лице. Благодаря ти.